Как се усещаш в това предаване? Ще славно звучи, ама съм човека в България с най-много часове жив ефир. От както се помня и аз съм се в телевизията с година 35-та си година, чувам тая, няма ли да се пенсионира вече? Мислила ли си за друг вид формат на кафе? Модна и телевизионна икона. Тя е супер известна жена. Супер популярна. Любимата гала. Прекрасна гала. За професията телевизионен водещ. Госпожи и господа, гала! Как попадна в тази телевизия? 100 лева трябваше да платиш за кастинг. Това бяха единствените ми пари. Вау, верно? Ти си явление в телевизията, аз съм те създал. Ти как ще ми говориш? Смяташ ли себе си за променена личност тогава? Да. Какъв ще бъде Big Brother? Той сега трябва да е доста по-различен. И то какъв? Ти знаеш ли нещо? Еми знам малко. Ти ли ще водиш Big Brother? Чао. Телевизионната водеща с много лица, кралица за мъжа до себе си, майка за пример за дъщеря си, приятел на когото можеш да имаш доверие. Стефан даже не ти разказа точно историята. Разказвай. Почва да ми пише едни такива... Все едно говори с английската кралица. Абе, обичаш си го тебе? Обичам си го, да. А той каза ли, че ме обича или да те накарам да го изрежеш това? Той помогна ли ми на мен за гостуването днес? Не. Как гледаш на живота? Знаеш, дам сметка, че понякога се променяш спрямо очакванията на хората. Целият свят стана някакси много правилен, не забелязваш ли? Мока, готови? Yes, man. Ей, за днеска, гледай същия тон е като това. Сай, лампите са ни този тон. Какво да ти кажа, професионалист? Са, може гала да не е тук, ама аз искам кафе. Некой... Кое ще е днес? Ти кафе ще пиеш. Ама аз пия без кофеинове. Знаеш ли, за какво го пиеш? Защото ми върви с цигарата, аз много пуша. Наши по време на разговор, ето сега примерно, ако ми дадеш да си държа това нещо, през цялото време няма да пуша. Защото чувкам, да, нещо. Мозъка, добре, заед да. С ръцете. Обаче това ще разсея много. Така през цялото време. А пък аз после си застана, так и е тук си нещо си правя. Ще го оставя при тебе все пак. Аз викаш си правя нещо с разсея. Нещо ти си прави. Добре. Как снимаш толкова време? Аз това не го разбирам. Да ставаш сутрин. Знаеш, гледах ти в Брадъра подготовката за всеки един епизод на следващия ден. Когато беше. Аз бях такъв, това живот ли? Това живот ли? Ти си сутрин ставаш и си на кафе, почивка малко и вечерта почваш преди кафе. И после пак. Като тогава не можех и да се готвя както се готвя, защото нямам телефон, нямам откъде си верно, да взимам допълнително информация. Каквото ми изпратят колегите и са ми подготвили, това е. Няма, не мога докато сега. Ако ми дойдеш на гости, аз ще ти, освен това, което ще ми подадат колегите ми, разбира се, като популярен човек, нямаш време да говориш сред редактор да ти досажда, да казваш 100 подробности, ще кажеш 5 приказки и приключваш. Но аз знам, че трябва да говоря 25 минути с теб. Точно така. Искам да е интересно това нещо, както и ти го разбираш. Сега да е нещо атрактивно. Почвам. Правя страхотен ресърч всеки божи ден за всичко. Ще ти изгледам всичките... Не, на теб няма да мога да изгледам всички, защото си давал десетки интервю. Да ще избера 4-5, които са в топ медии, пред топ журналисти, ще изгледам какво си казал. Ще ти изчета последните неща, които си писал. Ще ти видя в социалните мрежи, какво си качва, какво що, за да се опитам да скълпа нещо интересно, да видя къде ти е любопитно да говориш, какво ти е интересно, какво ти е готино, защото пиарската информация, окей, ще те питам за концерта в Арена София, защото е важно, защото е готино, защото е интересно, защото не всеки прави. Ама 25 минути да си говорим за концерта ти в Арена София ми... Аз просто не разбирам интензитета при тебе. Виж, това е ужасно, ужасно. Аз виждам като правя примерно, аз пускам едно в седмицата. Виждам какво е, нали? Екипа, толкова на време, ти подготовка, па за то господ, 2 часа преди това, па то. Худе, аз не се подготвям вечер, защото аз сутрин съм свободен. А ти трябва сутринта да си вече... То, нали, знаеш, специфика на работата, Не знам, това не знам, това за мен е малко... Абе, като го видях в Big Brother, като видях как се подготвяш всяка вечер, нали, там като видях... И ти маймуните ми скачат по главата, нали? Викам, това а животно... беше много хубава компания там. Имаше кой да скача. Бяхте голям цирк. И вие, и ние. Да. Сега ще говорим и за Big Brother. Каквото искаш, ще говорим. Яко.
Ей, ти горе качиха ли се? Да, почвам. Гледай какво нещо, чакай да ти отворя водите. Тази е отворена. Хладки съм. Аз да няма да изпия. Ама добре, ще се напъна, ако трябва. Ако... Айде да видим това. Айде да попушипа, каквото е това. Ма то да ти кажа, каква разлика, само ще дам една клапа. Да. Здравейте, вие гледате при Тото. Аз съм Тото и всичко е Тото на този свят, включително и по БНТ рано сутрин. Днес е много приятен ден за мен, защото това нещо ще влезне в CV-то ми. Видели! Да, така е. Според мен има две личности в телевизията, на които аз изключително много се учудвам, заради, и точно с това си говорихме преди малко, интензитет на работа, това нещо всеки божи ден, да се прави толкова много години, това за мен е абсурд. И според мен има две личности, които знаят най-добре за това нещо и с истински пример. Това са Слави Трифонов и днешния ми гост, Опра Уинфри. Чувал си го това за себе си? Чувал съм го, да. Чакай сега, може ли да те представя като Галот на кафе? Може, така ли? Разбира се. Свикнала си как така? Искаш, да. Днес мой гост е Галот на кафе! Ема не? Ти ма и там си правиш, обаче... странно семейство. Стефан на Гала и Гала от на кафе. Той трябваше да е Стефан на Гала от на кафе. Поново. Стефан на Гала от на кафе. Ми не е лошо. Мога да му предложа. Възхищавам му се за това нещо, че е толкова здраво стъпил мъж и каза, това за мен не е срамно. Какво срамно е в това? И се възхищавам на това, че той е такъв мъж. Ами знаеш, той си има достатъчно самочувствие и яснота за това колко струва, за да го притесни това, че някой ще каже, че е Стефан на Гала. Не го притеснява. Точно така. Наистина не го притеснява. Не е достойно мъж. Да, достатъчно мъж е за тази работа той. Ти кога влезна в ефир? Знаеш, откъде те знам аз? От Невада си, да. Не знам. Да. От Невада и имаше едно шоу във Враца правеха. Го бех кръстили Ливада. И го правиха там по ресторантите. Да. И аз ходих да участвам и си мислих, че ще видя и те пикъци и всички бях много разочарован. Викам, това не е ли това? Мончо, помниш ли го? Жоро Врабче го прави, ние сме врачани. И аз викам, ама ще участваш в Невада. Не, брат, Невада, Ливада. Викам, къде са всички, бе? Няма Ливада. Да. Така, беше емблема тогава. Всичко се... Той имаше и само една телевизия, така че не беше толкова трудно да станеш популярен. Така ли го гледаш? Да знам как да... Доста хора минаха през тази една телевизия и не станаха популярни. Защото го чувах и от други хора, които са били в майката телевизия и казват, абе, то не беше сложно, защото не беше конкуренция. Да, бе, да. Си спомням колко много хора минаха оттам и никой не остана. Очевидно не е баш така. Не, като шоу, то беше нещо различно наистина за онова време. Продуцента и продуцентите го бяха гледали някъде отвъд океана, не знам точно къде. Той тип състезание и така направено наистина нямаше. И затова ти казвам, че не беше сложно за самия тип предаване да стане хит, защото се даваха и големи награди, подаряваше се кола. И още цялото нещо, което се създаде, тая магия около шоуто и която и около нас по някакъв начин се създаде, не беше толкова трудно тогава да се случи. Добре, виж са. Ти си дете от Плевен. Как попадна в тази телевизия? Как се стигна до там? Къде си учи в Плевен, между другото? Плевен ми е Стоян Зимов, гимназия. Това... Стоян Зимов, една гимназия до 11-ти беше тогава. Да. Там съм реална гимназия, няма нещо специално. Още не съм давала знак за нещо, кой знае какво. Така, не че и сега си мисля, че съм нещо, кой знае какво, но как попаднах? Да знам, имах гадже в София тогава. Айде, почна се. И покрай него, покрай него бях в София. Да. И понеже беше актьор... И го чак... Много такава една заплетена история как попаднах в телевизията. Първо попаднах в към надпис. Тогава имаше едни манекенски курсове. Тогава се правеха към надпис. Имахме, беше първият такъв направен. Тя беше една агенция, която вече не съществува. И учехме някакви безумни неща, които не знам на една манекенка за какво биха и били нужни, но сценичен бой, да речем. Сценичен бой? Да. Е, това е манекенка. Някакви, да. Кажи, някакви, да. Идеята беше да ползват
симпатични момичета, не само да дефилират по подиума, ако трябва в някакъв филм нещо да се снимат, да, и да трябва да извършват нещо, не просто да красеят, да ги ползват. И сценичен бой, някакви джаз, балети, някакви неща, аз съм адски не музикален човек, ама учех по да правя, да. Но въобще попаднах там покрай гаджето ми, чаках го веднъж в кафето на един от театрите на Раковска. Дойде една жена и ме заговори и ме пита, не искам ли да изкарам такъв курс. Да, в към надпис, аз въобще нито се приемах за нещо, някаква хубавица. Не знам. Хайде, някакво врънкане. Дойде гаджето ми и ми каза, що не бе, при кой ще учат в надпис, кой ще им преподава това? Негови преподаватели, да. Разбира се. Той вика, това ще е супер, давай. И давах, дадох. И ти отидеш ми добра да пробваме. Дадох и там въобще нямам спомен колко съм изкарала и въобще на подиум като модел не мога ти кажа, че съм се изявявала, освен на Дим Дуков, му бях модел на коси, на прически, светла му памет. Да. И едно от момичетата там каза, има някакъв курс за асистентки за нещо си в телевизията. Айде да ходим. Ли, аз викам, тя цел, некъде идва, разбираш ли? Ама целият ми живот е такъв, разбираш ли? Аз съм човек, който много трудно прави планове, много трудно взима решения. Аз съм много несигурен човек. Много се притеснявам. Сега, ако остана без работа и ми кажеш, там има кастинг за нещо, аз да отида сама да се запиш, трябва да ме ръчкат, да ме бутат на сила, някой да ме дърпа, за да се случи. Да, да. Аз съм много, много... И така отидох с нея като придружител и там ме видя Димитър Станчев, продуцента на Невада, и каза, я ела и ти да миш. Викам, не искам. Спомним си, че 100 лева трябваше да платиш за кастинг. Това бяха единствените ми пари. И са доста пари. Да, и аз нямах повече. Викам, не искам, ела. И аз така... Ама дадох ги тези 100 лева и ме взеха мен и това момиче, което се казва Ива. Той човек ще вземе без парите. Ти си то си ги бързала да ги даваш. При такова желание очевидно не иска парите. Да, това момиче беше Ива от Перник. Поздравяваме, благодаря на нея. Тръгна пътя ми в телевизията. Браво, Иве! Да си жива и здрава. И така, въобще не съм си представила, нито съм очаквала, нито съм искала, но така става някакси. И добре, да, ама първият път вашите, от Плевен, никой ли не звъни, нещо случва ли се, да се появиш така? Първи път, като се появих на екран ли? Да, точно така, първото ти появява с другите. Те вече знаеха, може би вече им казах, защото ние работеше се по... Да. Те кастинга не са го показвали, слава богу, то не си спомням какъв беше кастинга, спомням си. За 100 лева. Не знам защо, като ние бяхме момичета, които винаги бяха облечени с едни задължителни дрехи, сако и полад... 4 пръста над коляното. Това беше френски маникюр задължително и къса коса задължително. Това беше... Няма... Така. Тук малко повече от 4 пръста над коляното изглежда полата, но не! Просто така сме застанали. Идеята беше да е, да. И винаги по един и същи начин. И имаше там някакви репетиции. Нещо правехме преди това, така че те знаеха, че вече... Ще се поява там, като в някакво шоу. Какво ще се поява, въобще не знаеха, но то стана толкова бързо хит, че те много бързо разбраха. Нали? Да. Добре, бе, чак сега ти кажеш, че си неуверена, не би се хвърлила ти сама, ако някой не те подлъжи на повечко пъти. Какво дете беше? Такова дете ли беше? Неуверено. Смотано дете бях. Много наистина бе. Много смотано бях. Аз имах по-голям брат и слава Богу, той така прокарваше пътя пред мен, защото е 4 години по-голям от мен. И да, това е, нали... Малко по-късно станах така по-окумуш. Нали? Каква? По-оправна. По-оправна. Да. Това не е ли от северо-запада окумуш? Окумуш, ми не знам. Да. Мен даже ми звучи като турцизъм, да, това. Да. Не, така по-оправна. Да, чак на хакана никога не съм била, но така да е. Много, много ме обичаха всичките ми съученици, момчета и момичета, но то беше по-нагоре в класовете. В началото бях много наистина смотана. Така, да. И така. Но... Абе, чак само да те питам, какво става с това Плевен? Това нормално. Защо всички популярни личности са от Плевен?
И другите популярни са от Враца. Не мога да ти кажа, просто, сега, като се замисля, гледай. Аз имам и от Плевени, от Враца жилка. Майка ми е от Борован. Така че съм... Майка ми е била слатина, да. Къщи до къща. Да. Глед, какво нещо. Така че имам и от двете места съм взела. Какво да ти кажа? То от всякъде е валял. И то, това са все местата за популярност. Направо не знам какво ти кажа. Но наистина, аз за Плевен се замислих сега последните години. И не последните години, защото шоу-бизнеса върви от Плевен. Това е Май Халаджан, Слави, ти, Любо, Киров. Че... Той Нейков е от Червен бряг, не е много далеч. Да, нали? Така е. Ники Кънчев също е от Червен бряг. Наталия Симеонова от Плевен. Наталия Симеонова, даже Цецка Цачева от Плевен. Шоу-бизнес. Да искаш. Да искаш. И това са само, как се казва, на върха на мисълта. Има някои, дет не са за хвала, ама няма да ги казваме тя. Да. После ще ти кажеш. Да, Суни. Да. Не, ние бяхме с него в Big Brother. Но да, много са от Плевен. Айде да кажеш, нали, голяма част музиканти. Хума не са само музиканти. Има нещо там. Постоянно има някой популярен, който актуален особено от Плевен. Толкова ли ви влече там шоу-бизнеса? Не мога според мен, да ти кажа, едва няма. Нещо има. Нещо има там. Сега имаме концерт в Плевен, ще идем да видим какво толкова ще се справим. Жестоко ще видиш. Не. Знаеш кога не съм ходила? Много години. Не си прибирала? Да. Ами не съм се прибирала, защото след като баща ми почина, продадохме къщата си в Плевен и майка ми е при мен в София. Живее така апартамент до мен. И... Нямам, моите всички роднини пък са тук в София и дори нямам при кого да отида. Имаме иначе бабината ми къща, която е на едно село на, там където Вид се влива в Дунав, ама и ти там не, като дете съм изкарвала вакансии там, но сега не съм ходила там да ходиш, много време. То ами, всъщност да отидеш сам. Знаеш, и дали, не знам дали ми липсва, но винаги като чуя нещо за Плевен или ми разказват или вида някакви кадри, или ми става едно такова топло на душата. Да ми липсва, нямам при кого да отидеш. Ми е хубаво, ако попадна там сега се пошляя да се разходя, да. Въпреки че сигурно ще ми е криво, че няма да видя това, което така с спомените ми, хубавите ми от тинейджерските години, от порастването. Ми отново не съм, от много време, сигурно 15-тина години. Какво каза? 15 години? 15-тина години, да. Взимам те на турнето. Не, идвам. Взимам, да, обаждаме се на Стефан. Стефан, между другото, ми се обади за концерт. Не, излъгахте. Имахме една среща на випуска преди десетина, може би. Значи от тогава не съм... Беше, да. Среща не, на випуска да. Не е най-доброто нещо, което може да се случи след много години. Да. Кой изведнъж си даваш сметка колко време е минало. Нали? Да. Много, много гадно. На хем мило такова, че виждаш те хора, хем в представите ти, те са не хора, които децата си знаеш от тогава. 11-ти клас, луди глави, някакви странни, готини, млади, нахъсани, да го смачкат този живот. И изведнъж виждаш ни хора, които живота е смачкал в повечето случаи. И е много кофти. Да, много. За съжаление, в тая държавица с повечето хора се случва това. Това значи ли, че ти не познаваш отношението на Плевен към тебе? Ами... Защото никой не е пророк собствения си. Да. Може да се каже, да. Като не си ходила, не го познаваш това. Не вярвам да е нещо. Аз не пропускам и на екран да казвам хубави неща за Плевен, да честитя нещо, като чуя, че се случва, че има в Плевен, или да кажа утре коя е датата на концерта ти в Плевен. Нищо да е, като ми кажеш. Така че няма защо, но аз съм се убедила от пътя, по който вървя, а и ти, да и всеки популярен човек, че в повечето случаи няма защо да те мразят или хейтат, но го правят. Така че си мисля, че няма защо да не ме обичат в Плевен, но като нищо сигурно има много хора, които не ме харесват, не ме обичат. За живи здраве! Да са живи и здрави. Винаги така казвам. Да, пращаме любов на всички тия хора. Защото очевидно от това се нуждаят. Знаеш ли обаче, кое ми е интересно на мен? Сега тук спорихме. Участвал ли си в риск печели и риск губи? Не, никога. Нали? Не. Спорихме с другари за това, че си била на кръстосовицата. Викам, аз такъв спомен нямам. Никога не съм била. Аз обършвам Невада и аз и Къци в Царо бяхме наемници. Да. То не беше предаването на Къци, нито моето. Mm-hmm. Имаше си продуценти, ние бяхме наемни работници. Накрая уволниха Къци, започна да водя и Асия за един период.
аз замествах два пъти, аз я след това напуснах Супер Шоу Невада. Къде си направи негово шоу, никога не съм била там и никога не съм имала общо. Ти го напусна, не са го сваляли. Аз свалиха го по-късно, но аз напуснах преди да го свалят. И това ми е достатъчно. В смисъл, какво изпита, за да напуснеш телевизия? Не мога да ти кажа, аз започнах да правя друго предаване пак в БНТ, едно много особено нещо, Мис Столверк. А да, не, топ модел Зодиак, глупост, чакай, че аз забравям какво Зодиак съм водила. Топ модел Зодиак, да, точно така. И така ти започна да си прави негово предаване. Едно, второ, никога не съм имала нещо общо с тях. Не сте, нали? Значи правилно, ето то, ми го разбихме, защото няколко пъти съм виждал и хора, които нали, говорят за това или пишат за това. Не. От че тръгнало три спечели изгуби, викам, аз лично такъв спомен нямам. Спомням си моето лично разочарование от Невада или Вада. Така че викам, със сигурност не е била в това предаване. А как? Извинявай, че ще прескоча и директно искам да те питам, как се появи това предаване Имаш поща? Оттам излезнаха страхотни образи, между другото. Страхотни образи. Това уникални има. Неща изкочиха от това, че няма забравя. Има уникални наистина истории. Ами Имаш поща беше предаване на Маги Халаджан, понеже тук има много, нали, около на кафе, на кафе винаги е било вътрешна продукция на телевизия, но то няма нищо общо с Маги Халаджан, никога не е имало, но аз вече водех на кафе, когато Маги ме покани да водя Имаш поща и те се застъпиха, аз водех и на кафе Имаш поща и вече беше пълно мазало, можеш си представиш, нали, на кафе, което ми изпива силиците и като сложиш Имаш поща, но пък до някъде, слава Богу, спряха на кафе за малко. И тогава към Имаш поща се прибави пълна промяна, защото не може само едно да е, нали? 2005-та, 2006-та? Нека да там беше тогава, на кафе. Еми, сигурно прото, ще... Да, 2005-та мисля, че беше. И, как ти разказа той тази история? Ти не си ли каза, бе, това прилича на Море от любов, например? Ще бъде някакъв отзвук на Море от любов. Ами не, то си беше формат италиански. Не съм си помислила. Пуснаха ми го, видях го какво е. Аз бях отказала тогава едно предложение на телевизията за сделка или не. Спомням си го и винаги ще го помня, защото тогавашния шеф на телевизията Павел Станчев ми направи предложение, което сигурно никой продуцент не е правил. Той ме гонеше буквално да поздравявам го, ако гледа, защото е готин шеф, въпреки че свали на кафе. Така. Той свали на кафе и ми предложи да вода сделка или не и аз отказах. И значи има даде... вариант ние да гледаме сделка или не с теб. Да, моля ти се, даде ми. Още имам вкъщи една касета такава голяма с предаването, което се води от сестрата на Ендемол. И той казва, това е страхотно в Холандия, да, вика, това е страхотно предаване, повярвай ми, ще стане страхотно. И аз сама хич не го усещах като моето предаване и не искам, и не искам. Той ме вика на срещи, пак и аз не искам. И той накрая каза, ще ти дам колкото пари поискаш да го водиш. И аз, която в този момент, нали, сваля на кафе и ме няма никъде и се чуда как ще свързвам, нали, двата края, защото аз, нали, много неща... И до ден днешен нося на главата си и хора, за които отговарям. Но казах, не искам да го правя това предаване. И така. И дойде, Имаш поща с горе-долу. Те после го даваха на Румен. Румен Луканов, да. Така, Румен Луканов, точно така. И жесток образ. Той беше в сблъсък, ако си спомнеш. Румен Луканов беше... И задаваше гадните въпроси, които не искаха да... Нещо като контрапункт. Идваше Соня, неговия глас. Да, той беше в рекламата на Невада. Аз заедно сме работили тогава. Се занимаваше с рекламата, да. Винаги сме някакси така преплетени като черва. Свински черва. Да, точно. Абсолютно, така, да. Да, така е. Той после заедно и това предаване с сделка или не. Банкера, давай, добре. Той беше опасен. Къде изчезна този човек, между другото? Не знам по прейруме в момента. Аз не знам къде нека изчезна. Да. И ти започна да водиш това прене. Знаеш ли, че оттам тръгва образа на Рачков като Пацо? Бекама. Бекама. Да. Първият път беше при теб. Изненадахте Пацо. Между другото, ние имаме видео от това. Доколкото, ако си спомням. Да, моля да го пуснем да се види и себе си в какъв шок е. Защото Рачков в този момент е в самия вихър. Нали, от тогава ние не знаем, че Рачков е във вихъра си по принцип. И как влиза във вихъра. Той там направо припаднах. Пацо не знае какво става. Да. Имаше, че никой не знае какво става. Иво намери предаването с... Пацо, Имаш поща. Опасна ситуация. Не. Ти знаеш ли това, че се случи? Сега не си спомням, честно казвам, отдавна беше, не си спомням дали знаех или не, но ми правеха и там такива изненади. Да.
които... Защото е свързан с стилистиката на нашето предаване. Yeah. Иначе подарък свързан с Big Brother, но... С такова на Уест Хем, стемиска на първо трябва да те попитам, знаеш ли, че имаш брат-близнак? Ай. Не си чувал никога, не са ти казвали нищо подобно? Хикъс тъп направи. Брутален. Искаш ли да се запознаеш с него? И тя кой знае, кой си? Да, знам тук, знам. Добре. Сега сещам, знам, това е. Всъщност сега ще ти го представим. Или по-добре ще оставя той самия да ти се представи. Майка му и тя е съхнила. Това ще ти го ги потам, това е това. Това е това. Това е това. Добре дошъл. А тогава Рашко е много толкова известен. Имаш поща. Гледай го, Панцо. Я му превърти по-напред, където започва да прави гилотин. Където е? Ай, тук е. Ще скам, че мога кефи, защото ти има... Търсите 56 години. Как е възможно заобщо? Обаче, така... Не съм сигурен, дали това е... О, тихо! Аре, па, е добра паса. О, написал му нещо. Спри. Добре. Остави го да върви отзад, ако искаш така да гледаме гримасите. Жестоки митето, ние сме много близки приятели, даже срачно. Други ден ми е на гости, да, и съм сигурна, че ще е незабравима вечер. Не, това беше... Тук стоям такива... да не се хилия с глупостите му, нали, щуротиите му, но трябваше да съм сериозна. Както и не трябваше да рева в началото, като започна това предаване, имаше наистина сърцераздирателни истории, които така смазващи, наред с щуротевините, разбира се, и всякакви безумия. Имахме нещо, което сега скоро се въртеше много, да ти кажа, и с, в TikTok беше пуснато с един, мога да кажа, без никакво притеснение, идиот, който пише и сваля една девойка, с която накрая се вижда и той викам, а тя е много грозна, не съм си писал неща, да я вида, не, вече съм забрала точно какво беше, но беше безумна история, но в началото имах много сърцераздирателни истории и аз се разревавам на всяка история. Маги ме извика след примерно 2-3 предаем, вика, да. Виса, ти си водещ, не знам как ще го направиш, няма да ревеш. На всичките. Аз съм някакъв, не знам какъв човек да ти кажа, като да. Ми кажат нещо и аз ще знам, че е някой, който е авторитет за мен, който трябва да се обръзва с това, което ми казва, защото вярвам, че е прав. Да. И аз едно някой така каза и спрях да ревам. Нали, преглъщам, опитвам се нещо да се разсейвам, да мисля друго, докато някой разказва нещо наистина сърцераздирателно, но и до ден днешен успявам да се владея в много тежки моменти. Не знам, тъй тук не му се хиля с щуротиите на Рашков. Знаеш, какво ми е интересно това предаване? Да... Вие ги държахте, нали, през една стена отделни, едни от други, примерно двамата. Обаче отзад какво правихте? Те къде отиваха? Как да не се срещат по коридорите? Всичко беше много... маскирания певец, помниш ли как се случваше? Как ги държахме всички отделно и да не се засичате? Ами по същия начин. Имаше гримьорна специално за едните, гримьорна за другите, по различен начин, по различно време се извеждаха едните, другите, за да не се засичат и заобщо не ги засичат. Това е много интересен формат и мисля, че хората имат нужда малко от това да покажат... по телевизията малко любовни, сърцераздирателни събирания. Малко такива неща да показват телевизията. Малко човещина да има. Да, малко позагубваме. Това и някакси сякаш нелепо е да показваш емоции, нелепо е да говориш колко си влюбен, колко я обичаш, колко ти е топа. Или... Станахме едни такива обръгнали като че ли хора на всичките съкровенни човешки неща. Не, знаеш кое е на тормоза? Че е станало много, аз му викам крокодилско на това. Нали? Трябва да се излучат, да се дават неща, не само по телевизията, и в интернет вече е така. Неща, които са много лесно смиляеми, или които са точно на принципа на храненето на крокодила. Няма какво да дъвчеш. Гълте. Дадохме ли тази новина? Дадохме. Давайте другото. Нали? И само
Ама това не е само на телевизии, не, само е те, това е на ми аз си помисли всички книги, които заливат пазара, такива, дето да те учат на нещо, всички коучи, то ти дава смляно някакво знание, което ти знаеш и всеки от нас сигурно знае, обаче да. Ти го казват по най-елементарния плосък, глуповат начин, какво трябва да правиш, за да изкараш пари, какво трябва да правиш, за да имаш приятели, какво трябва да правиш, за да се представиш добре пред на първа среща, някакви глупости, такива не бивали, ще кажеш, че Да, бе, ма, до там се е стигнало. Наистина, може би се губят някакви инстинкти вече. Аз почвам си го мисля. Защото хората ги търсят. Това са едни от най-търсените неща в Google, между другото. Как да имаш приятел, как да съм известен в Инстаграм, как да... Наистина, те търсят наръчник за тези неща. За отношенията между хората. Търсят наръчник. Странно ми е това. Ние, докато отношенията с ни минават вече само през телефона, ще търсим наръчник на живо, как да го направим. Защото, но... Живеем в света на гурутата. Че всеки... Всеки е коуч. То по-страшно е, че всеки търси такъв. Остави, нека си бъдат. Нали? Обаче, хората търсят активно. Търсят си коуч, търсят си за правилни медитации, за еди какво си, нали? Нон-стоп е някак това залива ли ни, имаме ли нужда от това или по-скоро това новото, малото поколение е много проактивно е към тая част. Нали? Ох, маля, тото, що ти говориш за новото, малото поколение, аз какво да правя? Не знам. Не знам. И тук казвата така беше казала на Слави. Казвай, ако съм ретро, ти какво си? Да, ме имаше гуваха, че твоето е на кафе, а моето е на уиски. А то така беше, ама вече не е. А, що? Пиехме уиски преди. Защото ни плащаха да пием уиски. Са не ни плащат и пием кафе. Ето, но те плащат и да пиеш като специално кафе. Между другото, имаше такъв период в един момент, в който в началото, като слизаше по стълбите, помниш ли ти имаше такива в на кафе? Каже, днес ще пием кафе, еди какво си. И беше много... Много неща сме рекламирали на телевизията си. Имало ли гост, който сте искали много да дойде и не е дошъл? Да, искал съм много да им бъда гост. Валери Петров, но за съжаление не стана. Той искаше ние да отидем на гости в тях. Т.е. аз да отида на гости и там да направим интервюто. Тогава обаче пък гръцките продуценти казаха в никакъв случай... Здравейте, искам да ви поканя на турнето на група Скандал. Велико Търново, Стара Загора, Плевен, Пловдив, Варна, София. Заповядайте, билети има в Event Team. Също така, ако смятате, че и вие мога да пеете, танцувате, свирите, правите фокуси или просто стендъп комедия, заповядайте на кастинга Ела под Грей във вашия град. Кастинга се провежда в същия ден, в който е концерта. В инфото ще намерите къде ще проведеме кастинга. Ако се справите добре, ви изберем още същата вечер, ще ви качим на сцената на концерта. Заповядайте да се видиме, да попееме, да потанцуваме, си изкараме хубаво, дайте да се радваме на този живот. Билети в Ивенти. Очаквам. Ти как се усещаш в началото? Как се усещаш в това предаване? Не беше ли ти... Страшно беше. Аре, бе, аз мисля, че ти това е като парцал перфектен, вътре влиза в лампата. Да. Си викам, ето това, седат си жените, пият си кафе, говорят си, това се дава по телевизията, викам, това е... Да. Перфектно за всяка жена предава. Страшно беше, като ми го предложиха за първи път и като ми казаха, че трябва сега 2 часа и половина, преди беше 3 часа, 100 години, 3 часа сама да водя нещо. Аз не можех си представя, че с някой може да говориш. И какво ще си говоря, си мисля с този човек? То не е един ден, но въобще какво ще правим 3 часа, как ще напълна това време? 3 часа беше страшен ужас. Страшен ужас беше в началото и лека по лека почнаха да не стигат 3 часа. Сега какво го напълнихме, не спираме да го пълним това предаване, дайте малко по-умерено, чакайте, как ще вкараме всичките тези неща в 3 часа. Умаля. И така, да, но е и до ден днешния, аз и никога не искам да го губя такъв трепет, вълнение, като излиза и започва преданието. Не ми личим аз, както разбра, мога да овладявам емоциите си. Пишам, иначе... Що стискаш да не ревеш направо? Е, това е мък. Колко човека е екипа? Ами, не сме много, но... Еми, не сме кой знае. Аз само като влезне, като видиш с 7-8 оператора и съм ти да говориш въобще за целия екип. Не, всичко, не знам, оператори, да, така, но е няколко редактора имаме, 4, няколко репортера, не съм много за такова предаване. Не, смяташ, да, че би било... Да. Повече хора би било по-добре? Ами, не знам дали би било по-добре, но не са много за ежедневно предаване 2 часа и половина. Не, той е творчески екип, ти казвам, да, че не е много голям. А иначе, че операторите не са само при нас, те са оператори на телевизията, които да, са и в други предавания. Да, се грижат за тази продукция. Да, така е. Така и е, това просто исках,
исках да знам горе-долу бройката, за да каме на хората, за да са наясно някои от моите зрители сега... да знаят колко човек се грижи за това нещо, което те гледат, че то върви така и те играят някакви панелни игри и се забавляват с мен, че това е една машина смазана от поне 100 човека според мен. Ама непрекъснато си мислят там хората такова нещо и давай, то слава Богу. Си лафи, там. Не, въпреки, че постоянно чета тая, за кой плащат да пие кафе по цял ден и други такива неща. Да? Но истината е, че се радвам, че е така, че им изглежда леко, защото представи си да разбират колко труд стои за това нещо и ох, аз колко съм изтощена и уморена и как ставам 5:30 и колко ми тежи работа, това кой ще го гледа? Ако не знаят... Гръците, когато дойдоха, защото той е по гръцко предаване, Пруино кафе се казва при тях, сутрешно кафе, когато дойдоха, казаха точно това. Първо, ми беше много сложно, че те държаха да се говори на ти. Идеята, според тях, трябваше да е от едната страна на масата, на която сме седнали да пием кафе, да съм аз и госта, от другата страна се чувства зрителя, седнал с нас на тая чаша, на тая маса да пие кафе с нас. И за да, много ми беше трудно в началото, особено като идват някакви хора, мастити, културтрегери, хора, на които се възхищавам, които са някакви имена, огромни авторитети за мен и аз трябва да си говоря на ти, нали, винаги почвам кърша ръце, аз никой нито ме знаят, нито ме познават, ще може ли да си говорим на ти идеята на продуцентите, той до ден днес ще го казвам, защото е така идеята на продуцентите, да е приятелски разговор на чаша кафе. И имаше много хули тогава, тая защо говори на ти с гостите, тая защо е зимата е с сандали и други такива, но там беше Кремена Халджан, която каза, не ми пука. Обуе сандали, бе. Ники сандали ще водиш. Викам, аз па въобще съм над те неща, не ме интересува. Викам, добре, потники сандали. Кремен. То сняг навън и те... Много неща, знаеш, и на кафе си дам сметка, че прокара някакви пътеки за някои неща, защото тогава нямаш такова предаване и въобще, може би най-голямата заслуга е, че въобще разработи той часови пояс. Тогава предаване, както бяхме от 10 до 1, нямаше след сутрешен блог, след новини, повторение на филми, работи, нещо. Там няма телевизия да се прави въобще. Да. Ние бяхме първите, които правихме жесток рейтинг. Ние сме правили такъв шер, какъвто днес няма в прайм тайм, но тогава нямаше, наистина нямаше никакви такива предавания. И те първа ги научихме, че като си на екран може и по боси крака да си януари месец, примерно, и по потник, и може да говориш на ти с някой авторитет без това да го обижда или да го поставяш в някакво положение неловко, неудобно. По-скоро аз се чувствах по този начин. Да. И така, и много неща се... Добре ден! А като правихте смяната на студията на декорите, то не беше улица. То беше, по едно време беше капана. Пускам първи път, когато го видях. Първи път, когато го видях след ремонта и есента, като и аз гледам и викам, викаме на капана в полу. То чадърчето за това. Това и беше много интересно, особено като отидох, бях ти на гости тогава. Ето го. Като отидох и като го гледам, тук е едно. Обаче там е съвсем различно. Отгоре над това стоят едни ферми, едни лампи, едни неща. А наистина имаш усещането, че си в Ало-Ало. Там мисля, че плаца Дигала, не съм сигурна, ама или улицата другата беше такава, но да. Ами, много студия сме имали, много различни и много си го обичам аз. Да. Кажи ми за гостите, понеже ти сама го отвори сега това като тема, нали, че като идват някой път някои хора, не може на ти, особено в началото, нали, сега по-може, защото вече стигнахме до извода, че сме оплели, всичките сме се оплели. Да. Имало ли някой да застане и ти каже, не може на ти? Имало е, да. Да речем, Йосиф Сърчаджиев беше такъв гост, който каза, че не би могъл да си позволи. Той го направи по особен начин, все едно не може той да си позволи с мен да говори на ти. Което, нали, то няма, като ти каже такъв човек, естествено, че нямам и дреме, аз ще ти говоря на ти. Говориш на вие, разбира се. Другия беше Хачо, с когото се познаваме, Светло му памет, Хачо Бояджиев, с когото се познаваме още от, нали, от БНТ, от Невада, той тогава беше шеф на телевизията.
И беше казал, не, в никакъв случай, как ще говорим на ти. Аз се вцепених, защото той много респектираш. Да. И започва разговора и той на втората дума казва, що ми говориш на вие? И аз... Нали се разбрахме нещо, господин Божиев? И той почна, но... Ти много комплименти ми направи тогава, разбира се. Беше много приятно. Ти си явление в телевизията, аз съм те създал. Факт. Ти как ще ми говориш на вие? И то... Нали, да, то умеше много неща. Беше той е бащата на майката телевизия. Но друг не си спомням, който да отказвал да говорим. Имало ли гост, който сте искали много да дойде и не е дошъл? Примерно казвате си, са Слави Трифонов да дойде. Да, искал съм и много да им бъда гост. Знаеш, оцелих дума? Оцелих? Аз импровизирах? Не, Слави не е, защото заради... Не ми е ясно. Те взаимоотношения телевизионни не са ми ясно, но има, шефове, които той е в BTV, ние сме в Нова, една вечна конкуренция и някакси аз не съм му била гост, той не ми е бил гост, но има огромен архив на КВ, защото това са от 2000-та година, представи си, това са 24 години, голяма част от хората, които са големи имена в България, от всички сфери на обществения живот. За съжаление, някои не са и сред живите, но имаме великолепни интервюта с тях. Ние, аз съвсем в началото на КВ, първите, може би 7-8 години, правихме портретни интервюта, които бяха по 40-50 минути интервюто, телевизионно време, много. Много исках Валери Петров да ми бъде гост, но за съжаление не стана. Той искаше ние да отидем на гости в тях, т.е. аз да отида на гости и там да направим интервюто. Тогава обаче пък гръцките продуценти, вие сте страхотни, гръцките продуценти казаха в никакъв случай на какво се случва тук в студиото и не може да отидете на друга личност. Не можете ли да дори да не знаят, нали, казахме, разбира се, всичко, което можем да кажем. Не, нека да го направим това. Е така, не, в никакъв случай. Водещата е тук, в това студио на КП се случва ето тук. И така и не се случи, за съжаление. Огромно. Аз много го харесвам. Да, много, много. И така, но сигурно има и други, разбира се, но така сега не се сещам, но понеже много харесвам него, за него винаги ще като съжалявам. Като каза, че са били портретни интервюта, а пък сега са... Как биха се нарекли сега? Ами сега са много по-кратки, много по... в кратък период от времето, в настоящето се разхождаме горе-долу, не се връщаме много назад в миналото на човек. Събитийни, какво има около теб? Имахме на последното ни гостуване. Имахме 2 минути заедно, преди да започнем, и ти ми каза, че много ти се иска гостите просто вече да почнат да говорят, да разказват извън рекламата си, извън нещата си. Аз ще долу си каза събитието, так. Да. Ама що ти го казах, спомняш ли си? Защото тогава редактора ми беше подал информация, че ти дори не искаш, предстоеше ви голям концерт. Всички твои колеги, всички хора, които ще отидат на Арена София да се изявяват, това е огромен залък и те всички искат да си го промотират, да говорят за това, да продават. Ти беше казал, че не искаш да говориш за това. Две думи ще кажеш, обаче не искаш да говориш за това. Който ви харесва, който иска, той знае, той ще разбере и ще дойде. Искаш да водиш някакъв човешки разговор, да говориш за други неща. Да. И толкова ми се искало, когато има особено такива пиарски гостувания, защото много ни търсят естествено пиари и ние сме с... но добри резултати. Е нормално човек да иска от такава трибуна на национална медия да си промотира нещо, да си каже. И ние никога не отказваме. Обаче винаги ни се иска, нали, ние като ще направим това за тях, да им промотираме нещо, да имаме и нещо за нашите зрители, защото сега не всички са твои фенове. Някои искат да чуят нещо друго за теб, да научат нещо друго за теб, да си като човек да си им интересен. Това ще ги направи твои фенове, ако не са. Точно. И аз така мисля. Кажи си за събитието. И в повечето случаи се сблъскам с това как не, това ни е важно, това в момента, друг път ще дойдем за друго, но нека това да е, нека разговорът да е около това, което те съсипва като мен специално, като бъж, свикам, добре, това разбирам, искам нещо друго да извада в този разговор. Да си поговорят хората. Да. Аз съм забелязал, че това е нещо, което винаги хората харесват, а пък специално при теб в твоето предаване. Това е огромна трибуна, в която можеш да покажеш що за човек си
И тогава да събереш фенове. Те тия хора остават много по-дълго за теб. Кажи ми защо не мислят колкото... повечето ти колеги. Така не мога да разбера, защото наистина ти твоите фенове, които харесват музиката ти, да, които да, ти се кефят на нещата, които правиш, те си твои фенове. Те ще дойдат. Те, начинът да събереш други, не е като им кажеш, аз направя страшен концерт в Арена София и ще се кача, ще сляза с вартолет на сцената и това. Да. Това е, ти трябва да така от нещата, които казваш, които говориш, опознавайки те като човек, за какво си страдал, на какво си се радвал, какво ти се случва в живота, да, си кажеш, е той готин пишбо, я да чуя какво прави. И дай ще ида. И евентуално да те хареса и да дойде. Да. Ама аз забелязвам, не... забелязвам, че дори това са до такава степен различни аудитории, че хората, които слушат моята музика, са, айде не много различни, но и хората, които гледат подкастите, това са две различни аудитории. Хората, има много хора, които ми гледат подкаста, но не ми слушат музиката. Има много хора, които слушат музиката ми, но не гледат подкастите. Ама и съм сигурна, че от едното място са дошли хора точно, към другото и именно, обратното. Именно. И когато ходиш на гости, като, както е в случая на кафе, на такава голяма аудитория, и в този момент ние няма да пеем, ние няма да печелим нови музикални фенове. Но имаме възможност да спечелим нови фенове, които са привърженици, които да се преоткрият в думите ни, неща, които говориме, слушките в живота ни. И тогава да кажат, абе, я дай да видим всъщност, тъй казах, че има някакъв концерт там. Дай да видим, много ми харесаха как говоря. Да. Много ми хареса тази история, дето са изживяли. Много е хубаво това, дето са минали. Точно така. И ето това ми липсва на мен генерално в телевизията. При всички мои колеги музиканти, които ги гледам във всички предания, дали в преди обед, дали при теб, дали... Да. Даже и в шоуто на Слави, нали, в 7-8. Всичко минава в този темплейт, как да го кажа, нали? Сядаме, говорим за шоуто, може би последната песен, за шоуто, което предстои да направим и датата. Да. Нали, чао. Но много ми се иска да видя. Ето и моите му подсеща, че е турне. Ето, Велико Търново, Стара Загора, Плевен. Я ти видя Плевен, кога си? 26 юли, Летен театър. О, юли, чак. Знаеш ли, че Летен театър май го стопанисва? Да. Летен театър май го стопанисва Люси. Люси Дяковска, чудеса направи в... Да, спечели чудеса направи в Плевен, в Кайлъка, който е великолепен парк, да, много занемарен. Люси се хвана лека по лека някакви неща да свърши. Просто е фантастична. Но аз си мисля, че хора като нея, които са абсолютен локомотив във всичко, което прави. Тя наистина, такива хора могат всичко да направят. Дали ще е на сцена, дали ще е в шоу, в джунглата, дали ще е в Плевен, в Кайлъка, тя може да направи чудеса. Ето, виждаш и още един човек от Плевен. Да. И то какъв? Да. Весо Пачков, май то от Плевен. Не, ако почнем да изборяваме, мога да стигнем до края. Развиш, има 100 човека, има. То Плевен, той е пълен само с известни личности. Тя стопанисва Плевен театъра, да? Точно така. Очакваме ви в Пловдив, Варна и в София. Билетите там и нещата ги има долу в линк. Казвай го и ти. Казвам го, добре, не, после ще си запиша датите. Да, и ги почвам. Коя е първата? Не, казвай го в предаването, цъкнете долу в линка, защото вие вашето предаване, то после отива в YouTube. Добре. Да, обръщате ли внимание на това, че нещата отиват после в интернет? Ами, имаме хора, които се занимават с социалните мрежи и с... Не съм гледала не колко ни гледат... Не правите отделно съдържание за YouTube? Не. Би било много яко. А, още работа. Как мога погледна с погледа? Още ли да бачкаме типа? Не, нямаш ли жал? Не мога, не, да. Нямаш ли жал? Не ти ли интересен интернета? От гледна точка на това, че там може да направиш нещо, сайт, да... Интересен ми, аз имам друг бизнес паралелен с телевизията, занимавам се с козметика, да, и там всичко е онлайн, аз продавам само през само онлайн, нямам физически, да, магазин, така че всичко се случва там, да, да. И, това е много яка идея, така че ми е... Ами да, аз много си обичам и е много... Май вече доста години. Но... Ами не чак толкова с много. Четири години. Четири години. Бизнесите изчезват за 3 години. Особено в тия години. Спомниш си, да, години бях. Две прекрасни. Мани. Ковида. Ама онлайн магазин в ковида беше добре сигурно. Ами бизнес. Не знам, то по принцип
Аз си мисля, че когато наистина направиш нещо супер качествено, да, и мотива не са ти парите и печалбата, няма как да не се случи. Аз, Господ ми е свидетел, че съм се молила, като го почна този бизнес, той да ми е съдружник в бизнеса и да не... Така ли? Интересно, да. Ами, аз съм вярващ човек и може би от... винаги съм си представила така нещата. Просто не... Естествено, че като правиш бизнес, искаш да печелиш. И естествено, да, че нищо по-хубаво от това и да печелиш. Но за мен най-важното беше да станат топ продукти, от които са много доволни хората, които се докосват до тях. И още като започнахме да ги правим, аз не, че не вярвам в българското, смятам, че имаме правим добри неща, конкурентно способни сме, но аз не бях опитвала козметика някаква българска, която да ме впечатли много. Аз съм фен на бялата козметика. От това исках да избягам, трябва да ти кажа, че да, на продуктите ми да миришат на роза, просто защото безценна е българската роза, българското масло. Големи фирми, да, като Герлен, купуват българско. Освен на розовото масло, ясно, че в парфюмерията, но купуват и розова вода за продуктите си и какво ли не. Да. Но това са скъпи продукти, когато са качествени. Ти отиваш в магазин и си купуваш розова вода, половин литър, за 2 лева. Ходи, ти флакона ли, етикета ли си платил и как да повярвам, че това е хубаво и масло? Всеки го знае, да, българина, че това мириш на роза, значи това е от те, дето навсякъде ги... Есенция. И аз си мислех, че ако усетят този аромат, веднага ще решат, че е поредното такова нещо. Да, и не исках още да мириш. Усещането на розата, защото са го направили ефтино останали. Ами, то не е нужно сега. Аромата не е толкова се определяш, но сигурно съм, не знам, не съм единствената, сигурно си има и други български фирми, но ние купихме от най-големите чужди лаборатории всички съставки, които са във формулите. От лаборатории, от които купуват Шанел, Герлен, Ла Прери, Ламер, най-големите марки, като съм сигурна, че Шанел, да речем, съставка, която аз купувам, купуват много по-ефтино, защото я купува Шанел и защото купуват огромни количества. Да. Но купихме само чужди съставки, направихме брилянтни формули с топ високи концентрации, по-високи от на големите марки. И знам, че имам безценни продукти. Си вложила си бая енергия там. Да, бая енергия, бая пари, бая качество, но всичко това ми се отплаща, защото виждам какво ни пишат хората, виждам какви резултати. А вие пък чак отворихте па и конкретно да гледаме, стига. И сега купи едно. Имаме страница в Инстаграм, по-добре не стига сега. Не, но нещо, наистина са много добри автограф продукт. Еми да, това е. Ще ми оставиш автографа там, аз си ги съм. Ами, що? Какво лошо ми покаме? Вложила си много енергия в това и е българско, е готино да се знае. Това, между другото, е много често в световния шоу-бизнес. Хората, популярните, занимават с това, но създават, нали, я некога им викахме мърчендайз. Това не е мърчендайз, това е продукт. Да, продукт, да, точно така. И е много хубаво, когато някой, такъв като теб, застане зад този продукт и каже, това аз съм го проверила, това аз съм го направила, това не е инфлуенс, някакъв инфлуенс, нали, там купете си и това и това. Не, това е проверено от мене. Човек застава с името, знаеш, това е съвсем различно. Предлагали някакъв тип съдружие за някакви продукти, за някакви неща, ама не са били, не съм ги усещала, докато бялата козметика е нещо, на което аз се чувствам много силна и спокойна, защото аз много се интересувам от такива неща и съм много наясно, знам какво излиза, знам кое е модерно, знам новите съставки, знам големите изложения на лаборатории, знам какво вадат, знам швейцарски лаборатории за иновации, знам най-добрите френски, испански, още знам много неща. Знам екипа, който може да направи брилянтна формула и той работи за мен, т.е. той не е моя екип, но работят за моите продукти. И всичките те неща, там се чувствам силна. Знам, че не може да ме подведеш. Дай направим с теб една много готина напитка и аз нищо не разбирам. Харесвам те, ще кажа ми, добре, дай да направим. И въобще не знам дали няма да набуташ някакви буклуци или да продаваме нещо скъпо, което ще вреди на хората и не искам такова нещо да направя. Докато това разбирам и покрай едно време пълна промяна, като водех, аз там разбирам много и от дерматолози, работи, неща, мога като видя едно лице да знам веднага каква интервенция си е правил, какво си е правил, как и няма да ме излъжи, че аз нищо не съм си правил, нямам нищо по себе си. Това няма трябва... да кажа
правил си, да. Но знам, да. Нали... Не, лъжи. Да, така. И това, тук се чувствам силна и спокойна. Да, аз в чужди сайтове знам какво е модерно, аз съм... По време, като кажеш пандемията, че беше трудно време за бизнес, тогава ми беше много добре на мен, защото много неща имах време да проуча в тая област. Аз съм свобода малко. Първата, която почна да показва едни масажи, които човек може си прави вкъщи, нали, те са особени, бърка се в устата, бокални и така нататък. Това, което всички сме гледали по спортистите, те тейпове, сещаш се, те се правят и по лицето за подмладяване, правят се за отслабване, за какво ли не. Ами не го знаеш, разказвай. Но така. Специфични неща са наистина, и мога да кажа, че съм първата, която заговори вече. Се правят тук, там е. Да. Никой не беше говорил. Наистина, тук това е моя територия, в която съм спокойна, че няма да подведа хората. Нито заради хората, с които правим формулите, нито заради съставките, които купуваме от световни лаборатории, нито заради моето усещане, като пробвам нещо. Имаш много експериментални неща на кафе. Спомням си Еленко Ангелов. И аз се го спомням. Той ти беше май и гост. Беше ми гост, Еленко. И говорихме с него за един Мандела ефект. Там, какво си спомняш, че го имало, пък после го няма, пък после пак го има. И така спомням си един случай, в който Еленко Ангелов е там при теб пак и кара всички да медитирате на тема да спът катастрофите в България. И ви е събрал и всички мислите за това как сега ще намалят катастрофите в България. И той ми казва, и след това, вика, от следващата седмица, статистиката, вика, падна надолу. Аз не съм видяла, съжалявам, сигурно е било така, защото Еленко си следи нещата и си ги проверява. Да. Но истината е, че аз не съм ги проверил, но иначе имахме много неща. Давам пример само за експериментална телевизия. Разбираш ли? Да. Защото толкова много години хората не осъзнат колко неща тръгват от там. Включително и личности, които в момента са популярни. Тръгват то там. Открития, теми. Ама ти има неща, просто които въобще не си няма що да си дава човек сметка за това, но в сега почти няма къща, в която да няма хималайска сол. Ние бяхме първите, които заговориха и показаха хималайска сол. Не да рекламираме нечия. Да, просто за хималайска сол. Вече всеки знае, как аз без хималайска сол не сядам на масата едва ли не. За пробиотици сега няма да отидеш сигурно никъде на лекар, представител на официалната медицина, който ако ти даде антибиотик, да не ти даде пробиотик. Да. Ние сме първите, които заговориха за пробиотици още и защо са важни и какво правят и как трябва да ги има, и тогава лекари и представители, точно на официалната медицина, стигат те глупости, цял живот сме пили антибиотици без пробиотици. Така, сега вече всеки почти, не че ние сме им отворили очите, но сме първите, които заговориха за това. Сега даже самия пациент се пита, като му изпишат антибиотик, се пита какъв пробиотик ще ми дадете, нали? Защото не може само така антибиотик. Че доста неща сме има и такива много смислени неща, с които много се гордеем. Така може да се каже, че извадихме на светло децата с аутизъм, защото беше кауза на предаването. И за аутизъм се говореше като край, окончателна диагноз, нищо не може да се направи. Ти имаш дете аутист, примири се, стой си вкъщи с него. Да. Аутизма има много начини да бъде много подобрено състоянието на едно дете и да се работи с него. И то е състояние, което може да се лекува, нали, понякога до такава степен, че не може да познаеш, че детето е имало аутизъм. Има, разбира се, и тежки случаи, които винаги остава и проблема и се вижда в някакъв момент, но първите сме, които поканиха чужди специалисти, които дойдоха специално за нас и говориха за аутизъм. Правихме в... Когато има кауза самото предаване. Да, така е. Така не е само да пием и кафе. И това е помощ на толкова родители, на толкова хора, така че няма как да не ме радва. Спомням си Тони Салфич. Спомням си Тони Салфич. Тя правеше хороскопи. Беше ти един път. Даже една страхотна, между другото. А и вие често говорихте за това тогава. Сега не знам да ти кажа. Аз гледам игрите, гледам сутрин нещата. Сега е толкова развлекателно, че за съжаление, имали сме толкова много гости, че аз и то всеки ден по няколко човека и всеки божи ден. Аз съм, така малко щеславно звучи, ама съм човека в България с най-много часове жив ефир. 100%. И
част от тези хора просто съм забравил и като ми кажеш някой, наистина, особено ако не са били често, повтарящи да, се да, гости да. Или нещо, и, изключвам, забравил съм и ако не са популярни тясто, хора. Е да, така че да, канили сме много такива хора. Сме, са възможни всякакви. Като каза жив ефир, броиш само ефира от, на кафе или и предавания като маскирания певец, където е било примерно на запис. Това не, нещо не, влиза ли в тази граф? Не. Значи смятай още колко е. И един цял Big Brother. Да, ох, да. Okay. И Big Brother. Истината е, че се уморявам и искам да имам малко повече почивка. Няма Коледа, Велик ден, ако искаме да почиваме няколко дни, ние трябва да запишем предаванията, което е адски изморително. Но така да не знам още колко. Здравейте, искам да ви покана на турнето на група Скандал. Велико Търново, Стара Загора, Плевен, Пловдив, Варна, София. Заповядайте, билети има в Event Team. Също така, ако смятате, че и вие мога да пеете, танцувате, свирите, правите фокуси или просто стендъп комедия, заповядайте на кастинга Ела под Грей във вашия град. Кастинга се провежда в същия ден, в който е концерта. В инфото ще намерите къде ще проведеме кастинга. Ако се справите добре, ви изберем още същата вечер, ще ви качим на сцената на концерта. Заповядайте да се видиме, да попееме, да потанцуваме, си изкараме хубаво, дайте да се радваме на този живот. Билети в Ивенти. Очаквам. Как се появи идеята да има сайт панел при теб в Big Brother и сутрин да го коментирате това нещо? Как се появи тази идея? Кое да коментираме? Big Brother? Да коментирате Big Brother от предишния ден, от предишните няколко дни и то сутрин има посев на кафе, се коментира това нещо. Ами, все пак Big Brother си е предаване на телевизията и някакси съвсем логично всички, които излизат от Big Brother, знаеш, че идвате при мен и още от всички формати на телевизията хората идват. Дали ще е Hell's Kitchen, дали ще е маскирания певец или някакъв друг формат. И пък Big Brother дава толкова материал, че за едно живо предаване той материал е добре дошъл и то какъв материал, нали? Да. Знаем. Любопитно е, интересно е. Вечерта се подготвяш за сутринта и вечер се гледа и Big Brother. Ами, като има формати, трябва и да гледам форматите, защото ги коментираме и в повечето случаи. Кой ти беше по-интересен? Това трябва. Big Brother или маскиран певец да участваш? Но са различни маскирания певец. Все пак не бях участник да пея, бях жури или както се казваше, панел. Познавач. Познавач. Да. Беше ми интересно, защото слава богу там не трябваше да оценявам хората колко добре пеят, защото аз, както ти казах, съм не музикален човек, трябваше просто да ги позная, а те всички са ми били гости много пъти, но не че Някой ми беше лесно. Някой даже работаха с теб в същия момент. Не че ми беше лесно, да, Юли. Помниш ли? Да, Юлиан го познах, то не нямаше как да не го познах. И вие му викате, бе, Юли ти ли си? И той така, бе, купости, къде аз? Да. И даже аз си го помислих, викам, бе, какво го подозират? Не, той човек. И той след два дни хоп, като дигната, такова, викам, чакай, бе, другаря. Да. Какво коментираш ти сутринта участниците, другите, като ти участваш там? Няма, не се ми. Опен певец, голямата. Голяма. Да, така е. Да, това обясниха ли ти всъщност какво ще правиш в това предаване? Обясниха ми, когато Маги ме покани и ми каза, той е един музикален формат, и аз почнах с мен, викам, Маги, сега ние сме родени, нали, в една болница по едно и също време в Плевен, нали, пътя ни тръгва от тая болница, ние сме, майките ни са раждали, засекли сме се в болницата, с Маги Верно. Се познаваме всъщност от родилното. Да. Нещо, но викам, това не се излага, той знае много добре, викам, аз не мога да пея, аз не съм музикант, той викам, а то още не се иска, чакай сега, чуй ме, нали, почна, обясни ми и така. Нека хората те видят друга светлина, нека видят, че имаш чувство за хумор, че си готин, че си забавен. Аз си мисля, че и в на кафе аз се държа супер естествено и не ми... нямам някакъв свян, някакво притеснение да кажа нещо, което не ме представя в най-добра светлина и да се шегувам и всички тези неща. Но наистина беше по-различно, съвсем различен формат е. Въпреки, че тук това не беше с хората, с които аз съм, това замествах някой следващия сезон. Това е следващия сезон, да, точно така. Да, където участвам и аз. Да, точно така. Азиза. Но иначе в Big Brother беше изморително за мен, че вечер, когато хората се отпускат и пият, ядат и се забавляват и умираш от смях с Совчето Маринова, разбира се. И ти беше и с Лоренцо. Тошко Славко, с... Ицо, Хазарта. И Хазарта беше много беше. Да, Део. Беше една... Милко Калайджиев. Милко Калайджиев. Да, някаква странна компания беше. Да. И
И ти вадиш аз 4 формати, аз помня там на едни листа. Те се правят на маймуни, идват, на дразнят ме, скачат ми по главата около мен, нали, всичко, лампи, знаеш, светят до 100 да. часа, аз там сутрин по тъмно, те идват, почват, хилят се, говорят детска около градина, мен, въобще, да, но забавно беше. За мен това е детска градина, Big Brother, и до днес, даже сега, нали, ще го връщат, защото гледам, че върви кастинга. Така е. И ми е много интересно, те ще върнат Big Brother, което, как ги водим, непопулярни ли? Нормални хора. Да, може би, да. Ще ние сме може ненормални. Ненормални сме, вярно. С нормални, да ненормалните друг път. Да. И ми е много интересно сега след тази пауза, какъв ще бъде Big Brother? Той сега трябва да е доста по-различен, интерактивен ли може би? Не знам, трябва няма и да той се развие. Ти знаеш ли нещо? Еми, знам малко. Галчето си... Ти малко, ли ще водиш Big Brother? Не, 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 съкън, съкън, о, боже, пази. Да, стига, не, няма. Защото Ники го няма, няма кой не, да води Big Brother. Няма да вода въобще. Не, викам, айде, Галчето ще води Big Brother. Фанахме я, новина, не, имаме новина. Ти ще видиш, както казвам, не, не, и утре ще излезе, как аз ще вода. Не. Галчето да слагаме да чете времето. Да води Big Brother. Новини мога вратна също. Да. Има ли си такова предложение? За новини не. Ага, не съм, да. Но нямам проблем. Колко му е? Колко му е? В началото имахте ли AutoCue, като започнахте? Никога не сме имали ние. Сега и няма, сега няма, ако си забелязал. Аз никога не съм работила с AutoCue. Е, това е малко... Вау, верно? Никъде, да. Да. Единствено, в Имаш Поща имахме анонси, като да. Казвам имена, защото ние снимахме по 5-6 предавания на ден, имена, хора, историята, единствено да. Това, това е било с AutoCue. Ти верно нямаш AutoCue до днес? Нямам. Не са ли ти го предложи? Гаче, дай тури ме едно, а таки мани тия листа. Не, аз и не искам. Не. Представяш си да дойш, аз да се вълнувам, да искам да те питам това нещо искрено и да кюто ми е зад гърба ти и да кажа, абе, тото много си мисля те дни, ти дали е и си, кво и го чета това, което много си го мисля те дни. Да, на мен ми се е случило но това. Ми е... Да гостувам и някой да, зад мен да, да чете въпроса. Абсурд, и даже съм да. Правил да им е гадно, съм се обръщал аз да си довърша въпроса. Да, да. Това съм го правил в не мога и не искам. Аз съм... Колко, колко време още искаш да го водиш това? Защото те видях, че примижи, като казах Опра Уинфри. Това... Ами... Подразних ли те? Не. А, не, но да съм го чувала това сравнение. Сега ние са ама, ти, да, с... може ли да се сравняваш, не знам, с някой отвъд океана, твой колега, по хиляди причини не може, за съжаление, да сравняваш. Независимо, че може да правиш толкова много музика, колкото и той прави, да имаш за рамките на България големи участия, да. Които... Просто са несравними нещата. Да не говорим, че аз Опра Уинфри не ми е най... железен професионалист, брилянтен, но не ми е някакъв човек, на който припадам от възхищение. Абсолютно. И да искам да ме сравняват хората, с нея. В случая аз, например, аз не правя такъв тип сравнение, то по-скоро е оприличаване на това, че дълголетието в ефира, професионализма. Колко хубаво е от тази гледна точка. Тя работи няколко месеца, почива няколко, работи няколко, почива ето, няколко. Ето, тя не мога сравнява с тебе. Значи тя не може. Защото тя какво е видела там в Чикаго? Много обичам това предаване и искам да го правя. И като ме питаш още колко. Не знам още колко, но този въпрос още колко го чувам. Аз понеже така съм, откакто се помня и аз съм се в телевизията, та и хората казано, ме да. Помнят. И те от 100 години. И аз някъде от... не знам, сигурно преди 15-20 години, 35-та си година, чувам тая, няма ли да се пенсионира вече, няма ли да дойде някой на нейно място, няма ли да освободи място за някой по-млад. И аз всеки път направо ме съсипва това, защото първо аз не съм заела ничие място. Няма опашка някой да иска да дойде на моето място и аз да съм го заела. Второ, аз имам договор с телевизията и този договор има доста неустойки. И някои от те, които ми предлагат, ако дойде да ми плати неустойките, мога да се замисля, нали, да взема да си почивам. Да, телевизията няма да ме пусне, защото правим такива резултати, че няма логика да иска супер да ме пусне. Истината е, че се уморявам и искам да имам малко повече почивка, искам да... И да някой ние път нямаме месец, празници, в които почиваме. Да кажа, да. Няма абсолютно, няма Коледа, Велик ден. Ако искаме да почиваме няколко дни, ние трябва да запишем предаванията, което е адски изморително. Но така да не знам, не знам още колко. Наистина ми се иска да си имам малко време, което да си посветя на неща, които аз... Цялата ми любов към предаването
някакси слава Богу, че има, да. Защото иначе аз нямам никаква свобода. Свободата е нещо много важно. Лично приятелките ми, ние имаме такава женска компания голяма, аз не излизам никога с тях. През седмицата ти не можеш да ме видиш никъде вечер. Не хода по събития, не излизам никъде с никой, не се виждам. И ми остава една... петък вечер, любимия ми ден. И сълта, защото неделя вече се готва за понеделник. Да. И като тръгнат приятелките ми някакъв дълъг уикенд, ай да ходим до Италия за 4-5 дни, ми не мога аз да отидам. Ми аз не мога. И никъде, абсолютно никъде не ходя. Остава август месец, който е... Да. Вратително, нали? Е, ужасно, защото да. Не можеш, ето кажеш си, примерно, искам една седмица да отида, примерно, май месец, бе. Айде да не е август, като ми е почивката. Да. Искам май месец да отида. Е, не може. И това са твърде много години, в които не може. Не е да кажем, не може, айде, айде до година. Или, това са твърде много хората... Да, затова ми се иска пак да си говорим малко да се променят нещата. Малко глътка въздух да имам. Мисли го ли си за друг вид формат на кафе? В смисъл, както кажеш, ти за глътка въздух в него. Понеделник, сряда, петък. Много добре звучи. Или, да. Да. Не може да си позволи телевизията, не може да си позволи някакво прави. Еми... Няма какво да прави. Телевизията ли, може без всеки тото. Ще ти кажа нещо, ще ти споделя от моя малък игорчив опит от това да правя с подкаст. Бях го сложил в зали, правях един път в месеца, правях в зала с публика на живо и правях подкаст. И докато го правих това нещо, се навъдиха разни хора, които казаха, сай ние ще направим подкаст на живо, сай ние ще вземем. Да, да, да. Нали, защото да не е само тото. Обаче те се опитаха, не стана, което няма лошо, нали, сега въпрос на опит. И при мен се случи случая с Тити Папазов тогава. И аз трябваше да махна предаването. И махнах и от залите. И си викаме, сега е момента, всички, които потъркваха ръце и казаха, нали, да се махне тото, за да може ние да седнем там, защото това е, това е някакъв стол случайен, който тото просто намери и седна, нали. И 9 месеца изкарахме без това нещо да го правиме, никой не тръгна да го прави. Никой не седна на стола. И викам си, някакъв е това доказателство, че не е, този стол не е случайен, той си е моя. Така е. Това го казвам в темата, какво значи да се махне гала, седне някой друг? То е независимо. Това си е нейното. Някой друг, ако си направи седне той на неговия стол. Ти не взимаш ничие място, това искам да кажа. Гледаха на мен, сякаш аз взимам нечие място, просто даденост. И може само да сменяш човека и то да продължава. А всъщност, не, това си ти. Това е, ти не взимаш ничие място. И това е вид, вече спокойно мога кажа, защото съм го чувал и за много други хора. Не говоря за успешни популярни. В работа някой си. Да, да. Това си почва да си става народопсихология. Някой смята, че другия е там, защото това място е свободно, но той е седнал. Не, че има допълнителни качества или просто е взел неговото място. Да. Той е взел моето място. Не, никой не взима твоето място. Така, ти си там, където трябва. И така, че всички, които казват такова нещо за тебе, пък и за мен, е да се успокоят малко. Всеки си има своето място и ние не сме взели ничие. Поне аз така го виждам. Нито в музиката, нито ти в телевизията. Еми, аз така мисля. Ама те така. Виж колко е по-приятно. Ти не си... Как гледаш на живота? Е? Хейтър ли си? Ядосваш ли се? Ама... Не, хич не съм хейтър. Аз нито съм хейтър, нито съм нителен човек. Аз ако сега се запозная с теб, въобще не те знам кой си, какъв си. Аз ще очаквам да си някакъв пич, да си някакъв готин човек и да ме изненадаш приятно. И по-скоро ще съм изненадана, ако видя нещо друго. Аз никога не съм с нагласта. Той сега ще е някакъв кофти тип, ама дай да видим. Нали. Ето, така е. Ето, не съм се излагала. И принципно и с това, с което започнахме в началото да са живи и здрави те, които не ни харесат или нещо, аз наистина така подхождам и така се отнасям. Има да ги съди някой друг някъде. Включително хора, които ще да кажа, се сблъсквам с нещо негативно. На мен така пряк фул контакт не съм имала с някой, който да не ме обича и който директно да ми каже нещо. Да. Винаги е опосредствам по някакъв друг начин да разбирам от някъде, прочитам нещо. Но никога не ми е дори така първата спонтанна реакция да кажа нещо гадно за... Да, не тръгваш този крак. Въобще по-скоро се опитвам да се дистанцирам. Да. Много ме натъжава, много ми е криво, продължава да ми е, когато прочита нещо гадно, но аз да си помисля нещо гадно, не го правя. Не съм хейтър, не.
Много хора, които са толкова време в шоу-бизнеса, понеже тя е малко токсична среда, с годините после подхождат с другия крак. Ти казваш, че подхождаш с този, който е: ей, очаквам ти да си готин, но ако не си, ще бъде изненадан. Да. Повечето подхождат с: очаквам, че тук нещо ме търкалят, обаче ако не е така, окей. Ами защото... И е много... Не знам, аз не съм била и много лъгана. Аз не съм, сигурно и заради това. Не съм, аз нито съм била предавана от приятели, да, нито остане. Съм имала. Ми да, дай така Боже, ама аз по някакъв начин мисля, че човек носи вина за това, ако му се случи. Да. Предателството вика предателство. Ако ти си, не че разбира се, няма и кофти хора, които без нищо си причинил, направил, да, и те си в близкото обкръжение нещо да ти се случи. Но аз нито шоу-бизнеса, нито той път, по който вървим, може да промени нагласата ми, защото наистина не съм била много лъгана, не са ми се случвали някакви страшни гадости, за да нося някаква раница така на гърба си и това да ми тежи и вече да ме направи резервирана и кофти. И така, както ти казах, че аз съм и нерешителна и не амбициозна и такава, много не си вярвам какво ще направя, така и в това отношение съм лека по лека, с добро, малко така постепенничко, да, всичко да става и това бизнес, т.е. не ме е превърнал, да, в нещо аз друго. Това си мислех. Може би защото все пак ти си имаш един такъв малко по-изолиран свят, който е, нали, студиото, работим го, това е този екип, точка е. А докато при нас са такива пътуващи тук, този, това шоу, нали, в тиф един момент с всеки по лъжичка, нямаш истински отношения. И в един момент хората стават мнителни. Ма такъв е, такъв е този свят. Преди беше ли така? Така не беше. Знам, аз може би си прав. Аз съм се капсулирала и си имам един такъв мой свят, който не е такъв. Да. Който е сега малко по-чист, нека кажа, от... Не, че живее в под похлопак и не знам какъв е света наоколо и какво става и какви неща имат. Да. Но моя свят, който съм се опитал да си съхраня, той си остава такъв и аз в него си вирея много добре. И се чувствам много добре. Аз не съм много светски човек. Аз не съм... Ти това, което кажеш, наистина, вие на посцени места, пътувания, среща с много хора от всякъде. Виждаш ги за малко и ги виждаш куртуазно. Мене е по-различно. Наистина. При мен, знаеш къде се разби тая представа? Аз си представях, че хората всички са добри, докато ти не постъпиш лошо с тях. И тогава, евентуално, ти хора стават лоши, и ми нормално, както каза, ти едното повика от другото, нали? Да. До момента, в който влезнах в Big Brother, тогава разбрах, че отвън съм живял в някакъв измислен свят. И си казвам, тук ли са истинския свят? Там ли е истинския свят? Не може хората да стават сутринта и да са други, нали? Но тогава ми се разби цялата представа за света и за това, че всеки човек е добър. Кое? Особено нещо е Big Brother. Нали, отварят, да, ти едни представи, една, които... като изтискам портокал. Нали, живота е изтискан толкова бързо и толкова бързо се променят всеки ситуации. Часовете са дни там. Нали. Да. И ми се промени цялата представа за живота, след като видях... Аз съм ходил... Ама какво, по-изтрезня и по... Виждаш, че това са по-истинските неща или напротив? Станах помнителен към хората. След Big Brother-а. След това нещо бях такъв... Защото ти виждаш един човек, какво си говори, Теди, какво си след като... Чуваш какво всъщност се казва и викаш, това същия човек ли е, това ли съм си говорил? Да, ти имаше друга енергия при мен, аз пък съм много сензитивен на тема енергия. И викам, друга енергия имаше, какво те е обърнало да го кажеш това, нали? Там е много се разказват истории отвън, които не са случили. Като спомням си в нашия сезон, шеф Петров бил готвил на онази пътяпа и мала 6 готвача. Нито едно от тези неща не са случили. И аз съм такъв, какво ви стана, бе, хора? Нали? Защо почвате и отвън да си рисувате свят? Да. Просто много е бърз там живота и е толкова изперкващ. И тогава си давах сметка, викам, Боже, аз отвънка живея в някаква капсула, 4-5 човека приятни около мене, правим си музиката и са добри хора. И си викам, това са хората. И като среща някой друг извън моята среда, и те са добри хора. И в един момент останах тук с тия хора за една седмица и викам си, сега са други. Викам, дали така и отвън. И вече за 2 месеца и половина се преобърна цялата ми представа за хората изобщо генерално.
И те като са... Ти затова значи, като дойде на кафе, беше един такъв... Аз бях... резервиран, дистанциран. Аз си го спомням гостуването ми, между другото. Аз те харесвам и си мисля, че... Почнах си мисля, абе, нещо не съм му казали аз, защото коментираме Big Brother, винаги съм казвал хубави неща, защото го харесвам и коментарите ми за тебе и вътре за участието. Той е един с по една дума. Дистанция. Така викам, какво стана? Той човек, защо така нещо... Аз бях вече като тотално като изпран. Развиши на третия месец, там на втория месец края, полинимах съм 16 кила. Тук бях като изпран. Чувствах се като изтръскани гащи. Не знам какво става, се огледам сега, това реално ли е, не е ли. Въпреки, че когато ми се обадиха да гостувам при теб, защото той има ни от този Big Brother, и аз казах, аз няма хода никъде другаде, само при гата. Как, добре, ама и там, викам, не. И си дойдех от село, само за да гостувам при теб и как, това ми е единственото гостуване. Това момче беше било звезда вече, той 3 месеца сте го давали по телевизията, аз не имам идея, кое това момче да ти налива вода там. Да. Такова някакво шампанско. Да. И не съм искал да съм резервиран. Просто в този момент целият ми свят беше преобърнат тотално. Да. А и бях с Тони вътре. Тони няколко пъти вътре очевидно не го бяха излъчили. Това му викам, аре бе! Викам, коментираш го 5 години, викам, сега тук се криеш под леглото. Защото той коментираше при теб преди с да... С него ли беше? Аз съм забрала това. Аз бях с него в сезона, да. И него го изгониха и, и после ние продължихме останалите. Аз ме маня... То се смея на теб, няма виж мен. Да, ама да. Не, точно. Гледала ли си такива компилация от твоите предавания? Например, компилация от смешни моменти, от издънки, от... Ами правили са ми моментите. Правили са ми колегите някакви такива моменти. Ама... Да не си намерил някакви такива моменти. Штурути. Ама сега си викам, трябваше да направим така компилация. Защото ако си като гледаш, сега те виждам как реагира сега и как реагира на имаш поща. Става ли ти драго? Или става дискомфортно? На мен ми става дискомфортно. Не ми става дискомфортно, но ми е включително. Аз обичам да ми показват гафове. Аз съм човек, който сам... Аз първо, ако направя някакъв гаф, няма да се опитам да го замажа никога. Аз ще го... Ще се самоиронизирам, ще го повторя, ако някой не го е чул, не го е видял. Нямам... Това отношение към живота е жестоко. Да не ме... Иво, махни ме оттам, бе! Що виж, как си сладък? Я гледай, па и аз да се видя преди години. Ти същата, а ме гледай в мене. Аз съм 40 кг отгоре. Не си им редно, от козметиката. Ти сигурно искам да ми поръщате гала си пред. Ти ги ползваш, аз нямам. Сладката тя. Аз ще подаря колаген на теб, защото имам за пиене. Това пиеш ли го? Да. Верно е, GS, то верно е нейно. Това е верно, то колаген в хладилника. Моля ти, спи го това вече. Пий ти малко. Това е голямо. Ма какво прави колагена? Добре, чао. Какви ги говориш? Не знам, добре, колагена. Това разбирам аз колагена от такива. Много е важно. Нали, като се грижиш за себе си, трябва и отвътре и отвън да се грижиш. Виж какво, тя консумира твоите неща, виж ли, че... Да, верно е. Аз консумирам на Стефан меда. Мед, прашец, тинктура. Личи? Еми така е. Да. Са, тя си консумира твоите, аз си консумирам на Стефан. Стефан е форевър медбата. Няма да профилираш така нещата. Моите стати за мъже, неговите стати за жени. Защо сега така? Така е, верно е. Колаген да пия. Къде да поправя колаген? Майче, вчера се обадих тук едно дърво, ти казвам. Виждам и сега го видях, викам, някой били такво. Никой не ме бие, половина колки, аз съм, какво ще ме бие. Обаче минах по края едно дърво и така се шлепах в това дърво и викам, утре го, викам, ще дойде гала, викам, аз като се едно съм бил на война. Да, малко... И си викам, тя дали ще се яви така в ефир? Ти били се явила така в ефир? Аз съм се явявала и тогава сигурно хората не са повярвали. Легнала съм на спалнята и си чета сценария, но съм се излегнала и съм се облегнала на гърба на спалнята съм облегнала. Да. Да, котката ни е мъничка още. Да. Зели сме. Така, засилва се и решава да ме прескочи и да се качи таблата. Отгоре е широка, тя е една да така облечена плат. Да, но не си преценява силите, хваща се с горните лапи за таблата, а с задните заклепачено окото ми, дръпва
И тук една резка такава разпрана, почва да тече кръв. Стефан вижда тая картинка, почва да се хили преди да види, че ми тече кръв. Да. Аз се ужасявам, защото тук почва да тече веднага доста кръв и аз не знам, не мога да разбера какво е, нали? Дали ми извади окото тая проклета котка, какво направи. Почвам да рева, Стефан се шашка в този момент, защото вижда цялата картинка и не знае като небрано лозе какво да прави, как, сега какво, чакай, спокойно, по-спокойно, аз вече съм се паникьосала, но отивам в банята с някакви тампони тук три и виждам, че всъщност дръскотина, ама така поразпраничко и то продължава и да тече кръв, но имам око, нали, не ми е отворен клепача отгоре. И следва ефир. Ходихме, то беше вечерта късно към 10:30. Викам, кой сега от хората, с които сме работили в Пълна промяна, който ми е... защото викам, това не мога да отида да ми го зашият ей така, нали, в спешна помощ. Да, викам, трябва някой хирург. Отварям всички, с които сме работили. Звъннах на трима. Само един ми дигна, доктор Ники Георгиев, да е жив и здрав и дойде в клиниката през нощта. Каза, съответно, нищо няма, няма нужда от лепене от нищо, спокойно. Нали, проми ми го нещо ми направи, вика, тук ще зарасне без... Нали, повърхностно е, но тук пък много бързо посинява. И аз на другия ден бях синя бембена... Синя-жълто не беше синьо, виолетово ужас. Такова и аз очила. На кой да кажеш, че котката те е одрала, нали? И кой да ти повярва, че 10:30 ти, докато четеш сценарий, котката се е подпряла на клепача ти, нали? Но така беше. И си ходех, не си мисли, че съм освободили от работа. Ходех си така. Аз така един ден жена ми, детето малко още тогава, Доминик, и се мята нещо из леглото игра. Жена ти или дете? Жена ми се мята и тя в леглото, ама играе сина ми. Скача там нещо из ца. И по-мало време такава глава е така удари жена ми. По кое от двете очи не си спомням? По лявото, мисля, че. Е тук отдолу. Али, и то са подум. Отвътре. И то посиня, докато беше в леглото. Сега травматични очила, тая област посиня много лесно и е отвратително. И ставаш точно като прибит. На бушон. Да. За секунда един бушон. Аз само се обърнах към жена и викам. Утре викам по медиите, викам не съм аз, да знаеш. Викам сега, ще кажа, тото прибижа нас. Да. И това е, тая област е наистина много посиня. Като малък, така ще аз извадал, като един път се ударих в едно дърво в тъмното. Так, и се подутока, станах като Роки Балбоа, ти казвам. Ма ти трябва да си на диоптера като малък, сега се уцелиш дървета, нещо не положението не е добре. Между другото, наистина, може би съм за друг диоптер. Ти виждаш ли добре? Не, разбира се. Да. Не, вече чета с очила, за съжаление, мое огромно, защото винаги съм виждала добре. Ти си ходиш с очила, нали, но винаги съм виждала добре, сега трябва да чета с очила. А в предаването? Иначе виждам без проблем, но за да чета трябва да се учи. Е, какво в предаването да правя? Виждам те. Е, аз е така приемно не те виждам. Ей, и аз той така. По-добре ли изглеждам? Аз те глупости. GS, другари, колаген в ходилника имам. Пия го. Аз го пия. Жена ми ближе мед. Но ме е срам да си призная. Не, наистина. Тази бутилка изпи от това най-накрая, защото тя е голяма, бе, типа продаж големи разсосоки. Ама много е готино, защото и затова хората някакси трябва да се ограмотяват. Ти ми обясняваш как колагена е арматурата на тялото ти, нека така кажем. За да не се спихваш, да не увисваш, да не се смачкваш, да, за да ти е най-лесно, като не знаеш какво прави колагена. Е, така си го представя. Арматурата на тялото ти, на кожата ти, на костите. Във всичко имаш колаген. И затова навсякъде това може би една от най- Не е най-продавана добавка, има други по-продавани, но е много търсена добавка по тая причина, защото е и младост, и здраве, и продават всевъзможни буклуци. Ама всевъзможни и много меят, защото пък това трябва да си много отговорен. Човек го пие това. Защото съм чул всеки глупости за това. Аз внесох от Северно море колаген, от дифулов само на диви риби, за да всичките са тествани за тежки метали, защото са пълни с тежки метали. Големите риби, деци, мислим, че са хубави. Хиалуронова киселина, която е в него, е от испанска лаборатория, също такава толкова дълтона на молекулата, това е теглото, размера на молекулата, да може наистина да я освоиш, не да я изпиеш и да я изхвърлиш. Да. И така нататък. Всички тези неща са важни.
хората не знаят. Аз сега нямам пари да рекламирам по телевизия, да им кажа това, това, това. Аз го рекламирам. Без не, пари. Не, не искам просто да го рекламираш. Аз ти казвам, че искам просто хората да се интересуват, да четат, защото трябва да си грамотен, особено когато вкарваш нещо в тялото си. Не можеш да пиеш всичко, защото някой ти казал, това е много добро. Това е най-честия пример, между другото. Някоя другарка казва на друга другарка. Ей, това е супер. Това го пием. И го пият. Еми сега, ако вярваш на другарката... Да, еми да. Ние на сума ти време вярвахме на някакви другари, които ни подведоха жестоко. Да, но сега... Да, защото всички искат да са интелигентни, възпитани, да внимават какво казват, как да са лустросани, леко пластмасови и така. Аз разбирам, че той не дава най-добрия възпитателен пример, но пък напротив, е много, да, много възпитателен пример, защото едва ли човек не вижда тези неща и не си дава сметка, че това не е пример за подражание. Точно така. Да, но просто се забавлява понякога и с глупости, човек и с щуроти. Ето, котката ми скача на окото, Стефан се смее и се забавлява. После му става мъчно и разбира, че не е хубаво, но и така и с Митю. Здравейте, искам да ви поканя на турнето на група Скандал. Велико Търново, Стара Загора, Плевен, Пловдив, Варна, София. Заповядайте, билети има в Event Team. Също така, ако смятате, че и вие мога да пеете, танцувате, свирите, правите фокуси или просто стендъп комедия, заповядайте на кастинга Ела под Грей във вашия град. Кастинга се провежда в същия ден, в който е концерта. В инфото ще намерите къде ще проведеме кастинга. Ако се справите добре, ви изберем още същата вечер, ще ви качим на сцената на концерта. Заповядайте да се видиме, да попееме, да потанцуваме, си изкараме хубаво, дайте се радваме на този живот. Билети в Ивенти. Очаквам. Ей, между другото, спомням си един случай на кафе. Гергана не ти дойде. А, да, то беше отдавна. Мали, брутално. Мене само един гост ми е бягал. Един гост. Обеща ми, че ще дойде. Направихме тук, подготвихме тако. Даже за него измислихме специални неща. Да. Там едни детектори, едни дивоти, какахме да правиме. Митю Пиштова. Имам история с него, разкажи, да. Да, и за Гергана ще ти кажа, защото е важно. Там ми е кофти за нея, да. Ама ти добре реагира. Да. Митю Пиштова му бехме подготвили детектор на лъжата. Как ще дойде? Той знаеш? Той не знаеше за детектора. Бяхме скрили детектор на лъжата такава за едно перденце и бяхме извикали следователа Тодор Тодоров. Да. Той е много висок и много популярен в момента. Тошко Тодоров. И искахме той да се похвали за писалката. Колко му е голем питон, да влезне Пацо, защото го бяхме извикали и Пацо Панайот, да разкаже, че всъщност го вижда, този питон и не е толкова голям. Той да каже, не, ти говориш глупости, глупости говориш, и ние да кажем, аз седния там на детектора и да му направим истински детектор. И той не дойде, викам, той знаеше от некъде. Не знаеше, но ни върза теникия и не дойде. Това е единствен човек, който ми е вързал теникия. На тебе ти върза Гергана, аз гледах в ефир. И ти реагира много интересно и много правилно, според мен съвестно, защото тя не реагира съвестно. Разкажи ми как така стигна до това. Тя не дойде, това беше времето, в което правим портретни интервюта, тези дълги интервюта, с които ти... И сега нейното беше, може би, около 35 минути. Аз съм, сега да речем, има панел, мога с тях да говоря нещо, да измисля, тогава съм сама водещ, няма нищо. Представи си 35... Да. Може ли дължам? И аз съм го забрала. То е 2 минутки, наистина много е кратко. Ивчо, дай ми звук, освен картина. И е казала уважителната причина, че се е оспала. Гергана, много си Да, ето го отвечава. За съжаление, как ще отбележи рождения си ден на кафе Гергана, няма да видите сега, защото докато правеше видеото, колегите ми казаха, че Гергана няма да дойде в предаването. Нямаше връзка с нея сега преди маничко. Разбирам сега, че се е обадила на редакторката ми и е казала уважителната причина, че се е оспала. Гергана, много си симпатична на целия ни екип, но мило мое, това е крайен непрофесионализъм. Пожелавам ти прекрасен рожден ден, изключително много фенове ти желая, да правиш прекрасни песни също ти желая, но да се научиш на дисциплина. Нещо много важно, аз всяка сутрин ставам 5:30 и не мога да си представя, ако ей така се успивам от време на време. Много се уморих, чета вечер до 12 часа сценария, заспивам се с него и ставам 5:30 сутрин. За всички, които си мислят, че просто пием кафето си и се забавляваме и сега ще запалим свещичките на тортата и ще си говорим. Имаме сценарии, имаме интересни изненади за... Ето тази изненада жестока. Да, всичко това е нещо, което съм подготвила. Да! За да те зарадваме днешния ден. Остави нас и това, което ние сме направили. Имаме една бояна
Елена, заповядай, Бояна, която пътува от Търговище и е твоя фенка, и която идва днес, за да те изненада за рождения си ден. От Търговище до София колко километра са, Бояна? Не знам, 400 може. Около 400. Ти в колко стана тази нощ? Не си лягала. Ей, ако се беше успала, щеш да е малко по-чисто. Аз ще се опитам по някакъв начин да стигне до Гергана, но не съм сигурна дали ще... Всеки може да случи, разбира се. Да, така, всеки може да случи. Наистина, ти си фенка, така че няма какво друго да кажеш. Това за Наелия подарък. Да. Еми, добре, ще я чака тук в студиото. Хубав подарък си намерил. От кога си фен на Гергана? От много отдавна, от 2003 година. От 2003. Имаш ли си любима песен на нея? Губете бавно. Губете бавно. А още по-бавно идва. Да, добре, спри. Този случай е... Да. Велик. Между това е първи случай, първи момент, в който разбрах, че ставаш толкова рано и до толкова да. Знаеш ли, че после ми стана мъчно за нея много? За защото ли? За Гергана. За Гер. Защото се оказа, тя беше много разстроена след това, се оказа, че тя всъщност е дисциплиниран човек и такива неща не й се случват. Mm-hmm. И аз си дам сметка, че на всеки понякога е възможно да му се случи нещо такова. Да. А поне така беше се обадила, беше плакала, беше се извинявала, беше казала, че аз вие не ме познавате, аз наистина съм дисциплиниран човек и не, такива неща не ми се случват, но явно за първи път се беше случило тогава. Всичко това, което изговорих, няма как някой да не му стане ужасно зле да го чуе за себе си, особено ако е наистина дисциплиниран човек и това е инцидент. Да. И ми стана мъчно за нея. Не и за Митю Пищол, който беше в Имаш поща. Извикал хора, които са го гледали. Какво е извикал? Хора, които са го гледали. Отгледали? Майка ми, баща ми, така, тея хора, те не са му истински майка и баща, но които му помагали, грижили за него, възрастни хора, те идват от Велико Търново, от Самоводен или откъде бяха все едно. Идват хората... Той благодари, прегръща, целува, обяснява как са го изгледали, как така и как иска да ги подпомогне сега и вади 1000 лева в ефир. Типичен ми тип. Да, и размахва 1000 лева и им дава, защото им е благодарен и иска така и така. Всичко ние, нали, всички много се радваме колко благодарен човек е Митю. Да. Поздравявам го, той иначе е сладък, забавен шоумен. Като излязоха, защото преди това ги държим отделно, нали, но след това се събират, си ги взе обратно. Да. Но, ами те са били за манкенки, не са били за те. Да е жив и здрав, да. Така е. Майко, татко, дай сега 1000 лева. Да. Рекламни. Защото сега той пак ще им ги дадял после, ама сега му трябва ли в момента, знаеш, това и така. Да. Така не беше, дайте, представихме, не беше така, беше облечено в момента ми трябва, нали, после пак ще ги дам. Просто за момента е, сега трябва по тези неща в София. Да. Но сме правили, женили сме го в Банско, него се женеш за някаква девойка. Това съм го изпуснал. Да, и Румънеца му бяха кумове или нещо там, не знам каква е история. Те тогава се бяха Енчев, мисля, че живееше в Банско по това време, нещо там се бяха преместили семейството му. Те не знам дали те са организирали сватбата, но женихме го там за една девойка. Па се провали сватбата в последния момент, нещо бащата ни е давал, той ходил да иска, ма накрая се случи. Ма не, не знам. Само Митю може такива неща да направи. Това е перфектна телевизия. Да. Реалити, разбираш. Зейнеп беше репортер, той през цялото време на Зейнеп и каже, Зейнетче, да знаеш, най-то обичам теб, Зейнетче, така и така и така, да. Много е сладък. Как е възможно? Да. Той е така колоритна личност. Да. Сега страда телевизията, страда от липсата на такива хора. Страда. Защо вече няма такива колоритни личности в ефира? Защо няма толкова смях в ефир? Всички толкова много ли се обиждат от всичко вече? Защото всички искат да са интелигентни, възпитани, да внимават какво казват, как да са лустросани, леко пластмасови, така. Леко пластмасови, да. Ама някакси на мен... Аз разбирам, че той не дава най-добрия възпитател, нали, от гледна точка възпитателен пример. Но а напротив, е да, много възпитателен пример, защото едва ли човек не вижда тези неща и не си дава сметка, че това не е пример за подражание. Точно така. Да. Да, но просто се забавлява понякога и с глупости, човек и с щуроти. Ето, котката ми скача на окото, Стефан се смее и се забавлява. После му става мъчно и разбира, че не е хубаво. Но... Да. И така и с Митю. Ти разбираш, че не е хубаво, но това не ти пречи да се посмееш малко. Да, не, примерът, който се дава, трябва да е само
как се казва, гледто го каза ти в началото, да е сдъвкано и сплюто и ето това е добрия пример. Ми някой път мога да покажем лошия пример, да се посмеем и да кажем, нали сте наясно, че това не е нещо, което трябва да правите. Да, правим го само за да ви покажем, че в случая има някой, който го прави, това е забавно, нали са. Но просто имаше такива колоритни личности. Телевизията създаваше колорит. Еми ето само си помисли Пато, който даваше, даде преди Маничко, ей сега Митю Пищова. Сега не мога да функционират тия неща така. В този свят. Защото целият свят стана някакси много правилен, не забелязваш ли? Всичко, всякакви движения, които са към някой да не каже нещо, да не направи нещо. И мен ме плаши това, че не е далеч времето, когато ще дойда ти и тук. Ти, добре, че са ожени. Нали, да, наистина. И то погледни за какво нещо са ожени, бижу. Много така, е, но си хоп, знам, но си представи да дойде това, което е в Америка. Ти не можеш нормално да докоснеш да и кажеш, че е много готино нещо, ти трябва да попиташ отдалече, да кажеш нещо, всичко. Не знаеш подхода. Така унищожава цялата тая готина емоция, която има и в флирт, и във всичко, че наистина живота стана някакъв такъв досадно, неприятно, правилен. Всички са в един defense mode, един такава защита. Постоянно са на ногти в защита, некой нещо да не ме обиди сега. Аз не се обиждам от неща, които гледам по телевизията. Дори когато са насочени към мен конкретно, казвайки Тото, ти еди какво си. И пак не се обиждам. А те се докосват от някои такива неща. Примерно Митю Пищова направи това не е правилно, това обижда всички, цялото съсловие на великотърновците на такова нещо, се обиждате. Да, какво толкова? Да, забавляваме се. В един такъв защитен мулца, и те много наблюдават телевизията, и съм си мислил особено за такъв тип предания, като твоите, които са ежедневно, и то не може. Все в един момент има смях, забавление, има. И винаги някой може да бъде обиден. Най-малко от някакви игри, както когато играете, това какво казваме, това какво казваме. То, пример, шега, примерно, която да е леко. Ох, това пък най-ми тежи да трябва да си обяснявам шегите. Казваш нещо, трябва, което е малко по-пиперливо, по-солено, трябва да кажеш, шегувам се, нали, да се застраховаш, нали, сакън някой да не си помисли нещо. Наистина безумни неща съм. Казвам нещо, което ма толкова явно е шега и почват някакви писания, почват някакви коментари, че чак не мога да повярвам, че някой може да не е разбрал, че това е шега. Ето това е тънкия момент. Жена ми, честно си говориме с нея за това. Тя казва, разбрали са, но просто не искат ти да си там. И в случая те са разбрали, че това е шега. Но са, ето я пролуката в дупка, в която да грабне мегала за гушата. Да, нещо да и донарисуваме ситуацията, да го доизмислим. И ако при мен е един път седмицата, окей, иди, дойди. Но при теб е всеки ден, това трябва да си много на ногти. Средата е много токсична, бе, Галя. Много токсична. Еми, токсична е, ама какво направим да се... Ето за това ти казах, че ми е много интересен какво ще стане с Big Brother-а. Защото там със 100% ще има... Ако преди казваха, бе, вие какво показва то Big Brother, тази селения, погледни ги тия, какви са тия ли са ни виповете, това ли ни е извадката на обществото, когато е вип, когато е Big Brother, това ли е извадката, България не е това, какви са тия неща. Сега там ще има 100% хомофобски шеги. О, ще има всичко. Да, натиск над жени, ще има некой мачо, ще има... Не може да няма, защото те не избират хора, които, ама ти си, нали, всичко ти е идеално, ти харесваш всички, ти си мил, любезен, добър, влизай. Ти ако събереш 10 такива човека, ми какво ще видиш всъщност? Какви... Ето това ще... в момента се чуда. Като така е настръхна обществото, дали е време за Big Brother? Дали е, няма да е страшна атака към телевизията? Вие това ли промотирате? Как може? Еди, какво? Не знам как мога функционира един Big Brother сега. И не знам вие как ще го обсъждате на следващия ден, защото сега всички трябва да бъдат съдници. Вие в следващия ден вие трябва да бъдете съдници. Не да казвате това дали е забавно или не. Вие ще трябва да казвате, това е лошо. Всички искат да бъдат съдии, и да подкрепят други, които са съдии. Обясня, то както ето, са различни странно. Хората и различно поведението на хората, които ще видим, така и коментарите не могат да са еднакви, всички да казват едно и също, защото един ще одобрява това нещо, друг няма да одобрява, трети ще има спор, ще има сблъсък, така че аз очаквам да е интересен на Big Brother, точно заради това, което кажа, заради времето, което не може да понесе много неща не днес. Не може да понесе много, това е много правилно казано. Но пък точно това може би ще го направи интересно.
Ем то иначе, какво правим? Какво правиш ти след още една-две години, защото все по... Така ще влизаме някаква рамка. Какво правя аз в телевизията? Част от моите панелисти, аз не мога ги узъптя. То са щуротия след щуротия. Всеки път хора, трябва да се извиняваме, не може да говориш така. Аз шегувам, викам, добре, ама вече не може. Четейки какво пише, да. Виждам, че не разбират, че се шегуваш. Това искам да знам. Дали наистина не го разбират или просто не искат знам, ти да не си. Знам, не някой знам. Да напише, окей, разбирам шегата, ама умри. Нали? Да си личи и ясно, че просто теб не харесва. Да, не е шегата. Да. Ти не си... Не иска той така. Той такова. Иска да го облече. Той е заради това, защото... Точно така. Иначе аз те харесвам, да. Ама тук са издени. Сега не мога, галче, така се засмееме на това. Не може да коментираме аз това. Аз те харесвам, но умри. Ну, да. А, така го чувствам. Да. Разбираш, извинявам се за израза. Така, така. Ама така го чувствам. И това ме побърква и си мисля, че начин на това нещо да... Айде, не да се върне към старите години, защото то е невъзможно, но по-скоро да придобие малко по-умерен вид, е наистина някой да им натисне бутоните. Както прави стендъп комедията. Нали, о, вие се трогвате от трансджендърски шеги, 10 от комедиантите този сезон пускат стендъп комедия, 10 епизода, само за трансджендърски. Нали? Обиждате ли се? Да. Харесва ви много, но умри. И те им отвършат по същия начин. И те започват да го приемат в един момент, че всъщност нали, може и да е само шега. И си мисля, че докато ни вкарват все по-малка кутия, все по-малка кутия, в един момент просто трябва наистина хоп, истински шеги, за да кажат, окей, сега е моментом, шегувайте се. Ами то от нас, той в живота ни, извън телевизията ни е така. Аз искам да избягам от време на време от тая кутия въобще живота. Искам да си отдъхвам, искам да съм си където аз искам, да съм си с хора, с които аз искам се видя, да мога си кажа всякаква шега, без да казвам, шегувам се. И да бъдеш шумен. Нали, да, или някой да се почувствал зле от това, което съм казала. Искам да не знам, аз знаеш, си направихме една къща, в която бягаме, само чакам да дойде петък, за да скъсам синджира тук и да отида там и да гледам вода и зелено и нищо да не мисля. Да знаеш, така да ме измие това нещо. Кое те чисти? Защото ние, бидейки в ефир, ние събираме енергия от тия хора. Камерите, тия неща, те усилват енергията, между другото. Чисто, ето е къщичката, да. Те усилват енергията. И когато има положителна или отрицателна енергия, няма значение. Тя е енергия, която ние трябва да консумираме като хора, които ни гледат. И това е натрупване на нова енергия. Да. Как успяваш да се чистиш? Аз, например, обожавам растенията, защото не ми е само до дървото. Да, или да, да. Аз мога да поливам босилек. Обожавам. Разбираш ли? Растения. Ако обичаш да плевиш, да те вода на къщата. Да. Искаш ли? Не, сериозно, да. Обичам такива неща. Обичам природата, както кажеш ти, ето и жена ми кима. Да, да, така. Само така се зареждам. Айде, ще ви вода. Има малко за плевене, после ще ви изготвя хубаво. Ето така се зареждам и аз. Готвиш много обичам хубаво, защото аз много разбираш ли? Много обичам такива гости. Да. Супер. Значи идвате. Искам сутрин да си направя кафе и да изляза боса да стъпя на тревата и така да си го спия. Да, така и да някакси да гледам, ама да никаква мисъл да не минава през главата ми. Е така да гледам водата, да гледам отсреща, да си пия кафето и да съм стъпила малко на трева, малко боса, малко да ми се намокрят краката от русата. И така нищо друго да не мисля. Да след това си приготвя нещо вкусно за хапване, да си говоря с който аз искам, или да си мълча с теб, ние си закусваме, или все едно, или да дойдат приятели, които да говорят щуроти, дивоти, глупости, аз да говоря щуроти без това, да което ти казах, да съм виновна за това, което съм казала. И така. Но това е. В тези рамки почваме да живеем, смятай, но контакта с земята, нали, както кажеш ти, това да стъпиш бос, това е много важно за заземяването. Това заземяване, тази енергия, 3 минути на почва в контакт с земята, бос, е равно на... Не мога да ти опиш, поне при мен. Да. При мен е равно на мълчане, примерно 20 минути. Един час да мълча. 3 минути я стъпа на трева. Много хубаво. Отивам на друго място. Много.
има нещо, прави нещо с, като зарядно ми е на мене. Сигурно бе, сигурно. И това, да. И това много ми помага. Така че разбирам това твое тръгване. Аз така си имам неща, които искам да се случат. Е така да ходя в природата. Да... И ако не ми се случи, например, в момента, в който много имам нужда, следващите дни става все по-зле, все по-зле, все по-зле. Изнервен, сприхъв, да. Гаден да не си около мен, да. Ако па съм и гладна съвсем, въобще страшно. Точно така. Страшно, виждаш ли? Да. Виждаш ли? Не, така е, така е. Ето, тя ме подкрепи. А не, много, много неща почват да ти, да ти тежат. Тая седмица ми се трупа огромен товар и като, като отида там и сякаш... Всичко пада. Е, така всичко пада. Наистина е, наистина е така. И съм много щастлива от този факт, че го има това място, на което да избягаме. А приятелките? Искам да... Приятелките са, са супер. Идват и те на това място. Жужи ти е била комшийка ли? Не бе, Джуджи не ми е комши. Значи това е някакъв мит. Айде да разбиеме още един мит. Освен този за риска, не, че не, децата ни са гаджета. А, Боже, Мария е бременна от сина на, на Джуджи, ма те са, това е първата любов. Те са гаджета от 100 години. Боже, да, но иначе не ми е комшика. Ние се познаваме от много години. Те се познават от деца, ама така се намериха по-късно. Аз друго да. Знам, бе. Боже ми. Не, аз знам, не че, знам, че сте били комши. И тя идвала при теб след това да си пиете кафе след работа, нали? Не, си не, не, един не. Ден си каза, абе, айде да опитаме да направим това, това, това и тя не, става. Не, виж, това не, е пак не, такава, не. Такъв фолклор в, в средите. Еми, нито ми е комшийка, нито Маги Халваджан е първият човек, който познавам от тяхното семейство. Първо съм работила с Кремена, която стана стилистна на кафе. Аз се извиках там благодарение на Влади Април. След това години, не години, ама доста след това се запознах с Маги. Аха. И още не съм, значи, нямаме. Да. Да. И така, много, но, но хората си изграждат някаква такава историка, почват фу, да си я повтарят, почват да си вярват в нея, почват да я разказват на други, те почват да вярват тази историка. И ето, че идва при мен, но, като истина. Ама да, той при мен идват много да. Такива истории за да. Някой аз. Си мисля, че наистина е така. Ами звучи ми логично. Да, ето, едни приятелки си говорят такова. Е, знаеш ли, ето, примерно ти сега като каза Маги, че се запознава после с него, пък сте били още от родилното майките. Да, да. Точно това исках да те питам. Има ли някой от тези, които сега са много популярни от Плевен, които да ги познаваш от преди това? Примерно, ами, Слави го познавам. Слави го познавам от ученическите ни години. А вие сте били в едно училище, защото той е... Не, в... не сме били в едно училище, да. Но той имаше гадже в моя съученичка. Беше, беше готин, беше забавен. Говорите ли нещо като малък? Да, какъв беше? Да, винаги беше добре душа. Аз не съм била много често в компания с него, но да. Когато сме попадали в компания, винаги беше, знае, обсебваше цялото внимание. Е, това ми е казвал и той. Да, да, да. И то това е казвал. Без като... да е негова компания. Да. Просто попада и изведнъж става център на вниманието, смешен, разказва вицове, готин, колко грамаден. Колко е далече от този Слави сега. Грамаден, да. И така. Слави, но... като малък, това е много интересно. Еми, колорите не. Не мога да скрия. Ако разкаже вид, ще му отива. Да, така е. Наталия Симеонова беше в моята гимназия. Аз съм чул, че и той още в музикалното, някаква история, не си помня, някой музикант ми беше на гости, разказа съм, вика, съученик с него, и там, вика, в столовата и в коридорите, всички знаеха Слави. Да, вика, да, той да, голям, да. Вика, разказва, вицове, постоянно, еди, какво си, идва при мен на гости, викам, къв беше като дете? Къбе като дете. Викам го пред това, бил най-сърдисто дете. Обаче хората ми разказват, не, че... Не, виж какъв, даже блак може да кажеш, че... Гледаш, гледай. Да, бе, блак, момче. Блак. Какво може да промени един човек така, бе? Ти смятал, ти смяташ ли себе си за, за, за променена личност от тогава? Ами, ти ако го питаш, много сигурно и той няма си, да, да мисли, че много се е променил. Не мисля, че съм се променила много, но най-вероятно хората, които ме познат и хората от едно време около мен, сигурно ще кажа, че съм се променила. Би аз се нормално. Гледам с същите очи. Времето няма как време, срещи, всичко, което правиш, всичко, което, да, да знам, годините някакси да те, да те променят и да... Но... Знаеш, дам си сметка, че понякога се променяш спрямо очакванията на хората. Ха. Има такива хора, които дори не съм била толкова близка с тях и като те видят и виждаш как очакването им е, ти стана сега много специален или много специална, или и ти
Да. Това направо ме кара да почна да се държа, сякаш съм много специална. И мене. Да, направо ме такъв... съсипва. А този образ ли искаш да видиш от мен? Да. Сега ще го дам. Или някой, да който ми е близък и му каже, е, няма сетиш да се обадиш. Да. Ма аз никога не съм сещала да ти се обаждам. Мари, що да се сетя? Аз по принцип и в близкото си обкръжение, родни и всички близки, никой, ако някой ми каже така, ме дразни ужасно много, защото аз ако искам се обадна, някой му се обаждам, няма ти кажа, какво стана, бе, забравихме се или 100 години минаха, не се обади до сега. Ма, ми обади се ти като искаш или като нещо. Не, това, това са такива... То не е провокация ми. Те са... Аз разбирам, че може би не го правят с лошо. Ами ми просто това има начин за връзка на контакт. Не си ли забелязал, ако си ходиш до Враца, примерно, и се виждаш с хора, които не си виждал от много години, не забелязваш ли в тях, че някакво тръгват да контактуват с теб на очакването им, че ти си друг човек вече. Точно така. Чакай, и те се държат по друг начин, и ти няма как да си същия човек. Ти просто... Да, тъй като държат, те се държат с теб като друг човек. Да. Между другото, Мадона го е казала. Това е ето една хубава мисъл на Мадона. Тя каза, с годините аз не се промених, промени се отношението към мен. Ами, и ти си оставаш същия, обаче, като се промени отношението към теб. И аз също се обърквам от приятелите ми, които, нали, очевидно не са ми приятели, но познати, които идват и се държат така с мен, нали? Се едно, аз сега се очаква да бъда голямата звезда, да съм направя на нещо. Да. И те предварително резервирани. Те вече, да. Знаят, че ти си тоя. Няма какво да им доказваш, че ти си нещо друго. То е ясно. Ами, да, такава си. Сигурно всеки от нас се променя и всеки ден те променя. Утре си друг, но генерално базовите неща, начина по който съм приемала важните неща, бе, близки, приятели, любов, добро, лошо, морал, ни такива някакви устоите си ми същите и аз винаги ще остана така, както съм била преди много години, така сигурно ще бъда и до последния си ден. Иначе много неща сигурно се променят и ще се променят. Нормално. Като каза любов, сещам се за Стефа, който ми разказа тук, как е объркал телефона. Да. Чакай само секунда. Дай това да си го изчистим. Той взима телефон на някаква, тя му дава твоя телефон, защото искала да го излъже. Но не е знаела, че това сега е твоя телефон. Сега коя е някаква и какво те е подробности, не ги знам, но знам как, нали... Ама ти получаваш SMS? Как не знаеше, че говори с мен и колко късно, защото то преди да стане... така флиртаджийски общуването не беше такова въобще. Той явно известно време си е мислил, че пише на тази, аз го лъжа, че не е тази. А защо? Ето това не разбирам. Ами откъде да знам, защото е била случайна среща с тая. Те не са приятели, за да знае, нали, че лъжи ли го, не го ли лъжи. Да. И си мисля, аз си пиша на тая, тя ми се прави, че не е тя, нали, аз се харесвам и, нали, ще действам, нали, малко настоятелно, ще продължавам, нали, такива от... по-опипващи, по-не кой знае какво съобщение. Мен нещо, което ме впечатли, че Стефан пише красиво. Той е умен човек, който пише много правилно, първо, много грамотен и пише красиво. И може би заради това и още съм отговорила на някое съобщение, защото не е копр и други такива. Чакай, само една секунда ми дай. Това не се случва на SMS. На SMS тогава нямаше друго SMS. Как отговаряш на SMS, който... То беше, аз видях, че просто е сбъркан SMS и казвам, грешите, нали, първото беше такова, грешите... И то нищо не отговори на това, когато му написах. Но следващия ден пак, нали, някакво такова, викам, ма не е гре. И така лека по лека нещо започна. Но кога аз разбрах, че той не знае, че съм аз, защото аз в един момент почнах да си мисля, че... Нали, защото ние почнахме някакви разговори. Пак не е флиртаджийски. Той нещо ми казва, нали, в някакъв момент, кой си ти, какво си, нали, така. И аз в някакъв момент съм му казала, че съм аз. И той, ай сега, нали, не на мен е тея. Кога разбрах, той даже не ти разказа точно историята, аз съм забравила какво ти разказа. Той аз бях гост в едно предаване. Ще бъда с тези и тези дрехи или обувки, или виж. Да, нещо, бях гост в едно предаване, нощни птици, се казваше в БНТ. Да. И съм гост и казвам нещо, вече си говорихме от доста време, нали? И казвам, аз ще бъда гост в нощни птици. И той, добре. И аз
не знам, някаква фанелка беше с надпис нещо и казвам надписа. Викам, чудо се дали да сложа една фанелка се и си какъв надпис, примерно, да. Или зелено сако. И той, ай, слагай надписа. Някакви глупости, да. Си говорим такива. И то беше през нощта късно предаването, да, и не си пишеме повече нищо. Нали? Аз се прибирам, всичко нормално. Да. Бре, на другия ден той човек почва да ми пише едни такива... Нали, някакво се едно говори с английската кралица. Променя се отношението. Викам, какво стана тук, нали? Аз казвам, аз отивам с фанелката с надписа, с който съм казала, че отида. Да. И викам, тук е нещо, ма не сме говорили по телефона. Ти въобще. Ти си чувал гласа? Нито той мой, нито аз него. Да, само писан. История, че. Да. И той някакво дървено едно такова, пак много учтиво възпитано. Тук на мен неговите шегички, които да. Мен ми бяха станали симпатични, защото Стефан е с чувство за хумор, което аз харесвам. Страхотно, да. И някаква шегичка, ма такава по-беззъба, една по-такова, едно викам, бе, какво става? По-внимател. И тогава чак усетих след един-два дни, че той всъщност сега разбира, че аз наистина съм аз. И така беше с него. Докато се разпиштоли, после говори по телевизия на всякъде шуроти. От леглото. Като той като тръгна да влиза в Big Brother, какво му каза, бе? Ей, ще... Там ще направят лут. Какво му каза? Ами, той отказа първо. Да, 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 да. Той отказа първо и след това бяхме на един купон пак в Зейнеп. И бяха... да. Радо Тушев, Нико Топарев, не знам, много голяма компания, беше някакъв да. Празник имаше, тя не е роден нещо, ние сме родени на една дата с нея на 13 февруари, друго нещо. Беше, не мога да ти кажа какво, но бяхме доста хора и купон някакъв в двора, те имат един хубав двор, нещо се забавляваме и Радо Тушев, Нико Топарев, всички нещо, ти не го пускаш, ти сега що не го пускаш? Ти, тебе хора, натискат. Викам, вие нещо грешите човека. Викам, да, човек се ви отказал. Няма да... Първо, не съм такъв човек, който ще ти забрани нещо и въобще не ми да. Е... Викам, нищо не съм му казал. Добре, добре, май накарай го, айде, кажи му нещо, айде, нали, така... Подбутни. Аз знам, че той ще е интересен. Да. И в същото време обаче не искам да им казвам колко ще е интересен да не започнат съвсем да натискат, защото да. Е казал, че не иска. Да. И истината е, че аз после му казах, що толкова не искаш, викам, не е чак толкова страшно. Викам, добре, робът на всички сигурно ще извадят някой кирливари за много важно. От какво път толкова, нали, има... Не, да вземе нещо теб да те зле поставя. С теб, викам, ако с мен се съобразяваш и заради мен отказваш, няма да ме зле поставиш мен. Така както аз мога се зле поставя всеки ден, никой друг не може да ме зле постави. Нали? Толкова години съм на екрана, имам и възможността да се реабилитирам, ако толкова нали, е да. Зле положението. Викам, ако ти искаш, влизай, не съм сигурен, май не искам. Те продължиха обаче да го атакуват и той някакси каза да в един момент. Да. Според мен беше много оплашен влизайки, много се ядосваше, после вече е казал да. Вика, за какво ми е това? Аз и бизнеса ми сега. То почваше в период, в който нали, за него беше активен период за работа. За какво се съгласих? Ама той Стефан е такъв, нали? Да. Първо не снеш, после тая тъпотия, що сега казах, че е права или какво сега? Оф! Но аз съм доволна, че влезе, защото Бе, си мисля, Стефан е... Да, той беше на финал. Да. Стефан е... Аз съм много разумен човек. Аз мога да... Реално да преценя кой струва и кой има да. Качества. Нещо съм заслепена от него, нещо го обичам, нещо той е човека, с който живея. Знам му всичките недостатъци, всичките минуси. Знам такива, които никой друг не знае да. Или малко хора знаят, но му знам и положителните страни. Знам колко може да е забавен, колко може да е готин, колко може да е читав като човек, който си струва да видиш отстрани, да видиш някакви неща и да видиш някакво нормално човешко поведение. Готино не е. Сега ще се представя добре, защото ме гледат и защото трябва да се представя добре, защото наистина си той човек. И аз бях много спокоен. Да. Той е много умен човек, Стефан, чете много и е много... Нали, пак кофти аз да го хваля, защото е моят човек, нали, но
наистина и умее да говори хубаво, да. И се радвам, че влезе, защото от хората го видяха като в готина светлина. Като беше тук при мен на гости, аз не го познах преди това. Ние се бяхме засичали един път нещо на кафе. Да. Обаятелен, наистина, просто е привличен начинът, по който говори. Изказа му и историите му. Много той, ако не се изпира, пак заради правилното време, в което живеем, ако не се изпира, ако е в по-такава среда, не е под камери, е под лупа, да, и пред, да, камери, Стефан може да е изключително колоритен, ярък и да го гледаш запленен от нещата, които и начина по-скоро, защото нещата, нали, всеки си има своите истории, да, но начина, по който ги разкажеш, е, да, е много важен и, да, много е готин. Абе, обичаш си го ти? Обичам си го, да. А той каза ли, че ме обича, но, или да те накарам да го изрежеш това? А той каза ли, да, ти? Той помогна ли ми на мен за гостуването днес? Не. Каза ли ти две? Ама тото аз... Чакай! Не, слушай сега! Що? Той каза ли ти? Аз... Виж сега, аз никога не съм се притеснявала да ти гостувам. Моето притеснение е свързано с физически проблем, проблем с гласа ми и така нататък. Да. Съм много благодарен, между другото. Знаеш, какво лечение минавам заради теб? Ужас. Кортикостероиди, да, никога не бих искала и така нататък. Но, за гласа ми, знаеш, че имам проблем, все едно. Ще ги спра. Дай да поговорим сега, докато не се е случило и докато може. Но исках да ти кажа, че аз не съм се притеснявала да ти гостувам. Дори не, в моментите, в които така беше труден период за теб и в период нямаше как да те аплодират хората. Е, браво, да, че се, да, кефиш, нали, за нещо гадно, което се казва при теб, но аз съм на екран човек, аз знам, че понякога може гост или някой да каже нещо гадно, да те увлече, ти да не се усетиш в момента, че реагираш неадекватно на нещо или че трябва да се разграничиш или да кажеш нещо. Това са неща, които понякога се случват толкова бързо, толкова като, не знам, като пистолетен изстрел, който след това си даваш сметка за нещо. Така че много е лесно отстрани да осъдиш или нещо. Така че ако мислиш, че Стефан ще ме убеждава или че това би ме спряло, няма такова нещо. Аз знам, че Стефан ти симпатизира и би ми казал, готин е тото иди, но не ми е било нужно. Благодаря ти, Стефане. Въпреки всичко, благодаря ти, Стефане. Значи, благодаря, че ми гостува. Изкарах си невероятно. Благодаря, че беше толкова откровена с мен и толкова честна. Гостува си в подкаст друг? Да, отговора е да. Подсказвам ти. Да. Отговора е да. Ние го имахме подкаста на някакво време да го пуснем. Няма нищо. Желаеме и късмет. И това да се случва. Харесва ли ти изобщо тази среда на подкастите? По-различно ми е, дори не мога да ти кажа с какво ми е по-различно, защото аз, ти си ми бил гост, гледал си ме сигурно няколко пъти, знаеш, че аз и на... Не. Знаеш, че и на екран се държа, така съм... Да, поне така си мисля, естествена, непринудена, но въпреки всичко ми е по-различно. Тук има някаква друга интимност, някакво друго очакване, нямаш ограничение с време, реклама, давай сега, имате още, не знам си какво, следва другото, някакво вътрешно напрежение, което ти не трябва да покажеш, и ти показвам, че имам цялото време за теб, тото всъщност имам 20 секунди до рекламата и трябва да те прекъсна, не искам, защото... Та динамика е ужас. Да. Знаеш ли, само преди да тръгнем, искам да ти пожелая да правиш това, което харесваш много, и да някакси да имаш повече време за себе си, за контакт с природата и за нещата, които те зареждат повече, защото следва само да имаме повече нужда от тях, особено. Мен вече ме натоварва не само на работа, ами и на улицата. Навън се натоварвам, имам нужда от там просто да избягам. Така че ти го пожелавам откровено да си намериш още по-добър баланс, който да може да си го вършиш това. Да бъдете щастливи, това няма какво да го говорим. Вие сте една прекрасна любов по най-странния начин, да се случи. Аз наистина много странен. Леко воайорски е този Стефане. Странно е това, да знаеш, брат. Обичам те. На гости ми беше... Чакай малко. Аз не имам кафе. Край. Без кафе. На гости ми беше Гала!